на Доналд Тръмп книгата Изкуството на сделката. Не знам дали ти е попаднала на книгата. Имаме тук на Библията. Тя е уникална. Но тя е много показателна. Всъщност Доналд Тръмп, аз преди да прочета тази книга, имах съвсем друга представа за него. Така че, че между другото, и не? аз изглеждаше много смотан, се Да, да. Обаче, всъщност, като почая книгата, осъзнах, че въобще не е така. Той човек е супермен човек. Той не, не е станал Доналд Тръмп случайно, да, сигурен да, да, съм. да, Въобще не е случайно. Той е много добър стратег, е изключително търпелив. Е. Много такъв. Супер... Книгата е много показателна. Нали? Как наистина е добре да разсъждава човек, който иска да успее. И затова с, нали, е, с, това с числата, не знам дали хората знаят, нали, но той е имал такъв период в живота си, в който тотално е фалирал. Той е фалирал до толкова, че е дължал над 1 милиард. Нали, нищо е нямал и над 1 милиард е дължал. И с тогава си съпруга, не знам всъщност дали е била сегашната или предната му, това е втора съпруга има сега, са движили някъде по улиците и той е видял им просек и, и, и такъв взел с мен и казал, виж, той има повече пари от мене. Нали, реално е така, дома, Тръмп, той дължи милиарди милиард и половина, Някакви хора, дали той няма нищо. Обаче след това рибаунсва, нали? Всъщност, нали, пак си прави там. Нали, по различните изчисления между 4 и 10 милиарда, да речем. Да. И това е заради всичко е в главата. Мачка, аз трябва да се призная как почнах с дропшипинга. <сълнителна> Добре. Понеже изпитвам такова желание. всъщност. аз работих дълго време в една фирма. Дълго-дълго, 3 -дълго, месеца в офиса в Шумен и докато учех като студент. При това съм се занимавал много години с афилиет маркетинг. Даже скоро качих историята си. А, историята... Ще оставим четвъртия линк в... Ще, ще сложим историята на цвета, но това не е важно. Аз учих ти, може би знаеш, аз съм завършил компютърна информатика, софтуерно инженерство, софтуерна архитектура, почнах да работя програмист в една фирма, още докато бях в университета три месеца в офиса, после дистанционно, защото американеца закри офиса тук. Поддържахме най-големия сайт за гривни света. И аз просто след 3 месеца в офиса просто казах, аз повече в офис няма да работя. Не мога. Не искам някой да ми е, шеф, не мога. Нали? Просто така съм устроен. Нищо лошо. Нали? Да, да, да. При това съм се правил маркетинг и други неща. Печелях добре, просто реших, че ще работя невероятно добрата работа, IT специалист. Да. Болита главата, особено за хора като мен, които не могат да легнат, докато не решат проблема, то винаги има нещо за да решаване. Аз не мога да спа. С месец, не съзна. Реших, че ще работя от къщи, докато работя от къщи, хора по семинари, хора по срещи, имаше мултилевал маркетинг компания, която тръгнахме да да се обучаваме там при нея и срещам човека, който ме открехна за дропшипинга. Обаче аз тогава бях с много, много, много лош английски. Говори му. Значи разбирах, нищо не бях казвал на английски през живота си. Можех само да пиша. Ако някой ме пита нещо писмено, да отговарям. И бях изключително дървен от към гледна точка на продажби, на разбиране на нови неща. Абе, айте специалист, само башото ние с дето намират готови алгоритъм, копи-пейст, то да, толкова класически, да. Класическия, да. Ето, не, не, че не съм хоро по олимпиади и такива неща, просто имаше неща, които ако трябва да ги направя сам в нов интерфейс, приключвам. И мазеха да дропшипвам. Тогава имаха там някакъв доставчик в Америка и в, от Китай също, чува предимно. И мазеха да дропшипвам. И аз бях такова дърво, че човека, който мазе Борис Гичав, той е по семинарите, който е гледал обученията за дропшипинг, който ми е много, много близък приятел, преди 7-8 години е тази история, такова дърво, че той след две седмици започнаха да ми звънят само хора от екипа. Ние бяхме 15 човека. Той не ми, въобще не ми вдига. Аз го питам и ние същи неща. Опитвам се да се науча. Нали, 20 и няколко годишен съм. Не съм някакъв да не мога. Да Програмист съм. Не съм толкова. Просто тези неща не ми се отдаха, ама тотално. Тотално. И аз говоря с Теодор, имаше едно момче тогава. Викам, Борис, викам, не ми дига. Викам така от две седмици да не е нещо боле, нещо. няма. Той вика, не, вика, ще кажа, ама той вика, са отчая, вика, сметна, че ти няма да се справиш. И понеже вика, че обяснява и ни същи неща по 16 пъти, вика, нали, просто помолим, ма вика, ни вика и там Саша и другите, да, ти помогна. Да, да. И мен толкова сгадно ми стана, нали, че той просто ме оставял. Защото аз не, не се справяха, ама въобще не се справяха. просто си знаех моето си. Аз съм малко такъв корава глава, може би оттам е дошло всичко. Не съм сигурен сега, зато и казвам, че не съм бил адаптивен, да кажем. И продължих да бутам. Три години по-късно. Той, този човек ми беше първия клиент на софтуера за дропшипинг, който създадах. Ама Бъде. това не стана само. Да, да, да. Тук смея да твърдя, че без тези момчета и накрая даже аз направих нещото за себе си, с моят най-добър приятел, създадах ми го софтуера и той Борис се появи и каза, Борис, Цецо, напрей го на сайт, ве, човек. Аз имам тук един 100 човека и ред веднага ще го купят. Напрей го на сайт само и само да го ползваме. Той нямаш тогава софтуер. Да. Та, ето, че и, и, тук тя и скоро имахме при една година. Миналата година правихме ми барбекю в Шумен. Той идва, нали, с жена си, с двете деца и така нататък. И ми каза, вика, се го, за това сега го каза, да, че да, съм да. го мълчал, да не, не съм го споменал. И каза, цетва, да знаеш, вика, никога вика, не съм вярвал. Вика, че ти ще направиш нещо с дропшипинга. А пък вика, съвсем вика, не може вика, няма, вика, човек, който да ма, по него време да успее да ме накара, вика, че ти някога ще станеш, ще напишеш платформа, която аз съм и първия клиент, и един ден вика, ще дойде да вика, тук тези хора ще са събрали, дето, продават онлайн. Да. И вика, ти ще си ги научил. Здрасти, Ачка. Здрасти, Цецо. Добре е дошъл в нашото студио отново. <сък> Благодаря ти. Днес съм подготвил една много интересна тема. Какви са проблемите на успешните хора? Всички се мечтаят да бъдат успешни и какви са техните проблеми? Много интересна тема, Цецо. То може би преди да започнем е добре да дефинираме малко какво означава човек да е успешен. А още по-рано, преди да кажем какво е човек да е успешен, все пак трябва да поканим нашите зрители, Първият линк в описанието да се абонират за бюлетина, който е безплатен, за да станат наистина успешни, ако вече са взели това решение, втория и третия линк в това видео, за да могат да се включат в обучението за финансова грамотност или обучението за търговски умения. Който му е интересно, заповяда, ще се радваме. Та да на това, каква е дефиницата на успех, защото тя може да е доста различна нали, за различните хора. За един човек успеха може да бъде да се повиши доходите, да речем. За друг човек може да бъде да има определен тип семейство, нали, да са ужени, да речем, или и да има деца. За трети може да, е, да получи уважението на хората. Нали. За трети може успех да, е, да има много приятели. За четвърти може да е смесица от всички тия неща. Нали, и много други неща. И във всички тия посока човек може да има различни проблеми. Но нещо, което е със сигурност много общо и което аз лично съм забелязал, че все едно е като бариера на средностатическия човек да проложи нагоре, едно, по пътя на социалното развитие, без значение в коя посока, дали семейство, дали професионално развитие, дали пари и така нататък, е, че има едно такова схващане, което е погрешно схващане, че ако стигнеш до някъде по-нагоре, животът ще стане по-лесен. Това никога не е така, Цецо. Ти може би от опит знаеш, колкото повече човек се развива, всъщност му става по-трудно. Нали, ако да се работих в една фирма, е много по-лесно да се собственик в една фирма. Нали? Това малко хора го осъзнават. Вчера четах един Еми... коментар, който казваше преди да започна да... Някой от нашите зрители. Зрителя няма да го цитирам, но да. ще кажа още взето. Исната той казва преди да започна да изкарвам добри пари от сегашния бизнес, който успях да развия. Си мислех, че богатите хора не си купуват паростройка и не си мият сами колите, защото <laughs> просто ги мързи. Да. И те се наемат хора за всичко, защото просто ги мързи. А сега като почнах да делегирам хората и да развивам бизнеса, разбрах, че те просто нямат време да си мият сами коли. Да, да. Те са осъзнали, че това е нещо, което е работа, която всеки може да свърши. Да, един да. Вид. Идеята е, че то това стави при семейството на един човек е много по-лесно е да живее сам. Това е най лесният вариант за съществуване. Да имаш партньор е много по-трудно. Да имаш партньор с едно-две деца още по-трудно. Да имаш партньор с 5-6-7 деца е още по-трудно. И така е по същия начин. Ако имаш един-двама приятели, е относително лесно да поддържаш добри социални отношения с тях. Ако имаш обаче 10-20 приятели, става, става малко по-сложно. Ако имаш 100-200 приятели, става още по-сложно. Ако имаш хиляди приятели, става вече. Нали? Представи си колко енергия трябва да имаш, за да можеш този то е контакт да го поддържаш. И всъщност, тъй като когато човек има така, също е с парите. Нали? Да имаш примерно 10 хиляди, супер лесно се управляват 10 хиляди. Какъв е проблем? Ако имаш 100 хиляди, става че малко по-голяма чуденката имаш 1 милион, става още по-голяма, ако имаш 10 милиона, става още по-голяма. Да, ти да, само ли? като почнеш да се мислиш, да кажем, ако средната инфлация е 1% на месец, и имаш 1 милион лева, ти като почнеш да мислиш, ако в момента ти печелиш 5000 лева на месец от бизнеса си или 10 000 лева, и ти губиш повече от тези 10 000 инфлация само. И почва вече човек да се притиска от тези То, неща. Тока, и, нали, и всъщност, кога, ако човек тръгне по посоката на житейския успех с идеята, че аз тръгвам, за да ми лесно, той никой няма го постигне сезон. Защото това никой няма да дойде. И той ще се обезкоръжи, защото полагайки усилия, той ще почне да види, че това все по-трудно и все по-трудно и все по-трудно. Чакай, чакай, аз нещо съм се объркал. Не бе, ни се объркал, това е пътя. А, уж го, <laughs> почнах почнах този е бизнес да изкарам пари, <laughs> да. да, ми е лесно, пък това края. То така. Той е човек, за... ако иска да има сериозно развитие, без значение в семейството, в бизнеса, в професията, в инвестирането, той трябва да знае, че с напредването на времето Живот се осложнява. Той има такъв втория принцип на термодинамиката, гласи е, нали, че а, ентропията нараства с времето и той въжи в човешкия живот. Човешкият живот е вектор и с напредване на времето той се осложнява. Нали, осложнява се от здравословна гледна точка, осложня... от биологична гледна точка се осложнява, осложнява се от социална гледна точка, от финансова гледна точка, от всяка гледна точка се осложнява. И в този смисъл, ако един човек в даден момент от неговия живот. Не, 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 може да положи или не е склонен да положи опрени усилия, за да постигне по-голям резултат, в следващия момент ще му е още по-трудно. В последващия момент ще му е още по-трудно и така нататък върви напред. Тоест, винаги най-лесният момент в живота на един човек е сега да направи нещо. Това е най-лесният, най-добрият момент. И от тази гледна точка, ако човек приеми, че живота е битка и тази битка няма край, просто са повишава се количеството, как да кажа, войни или там, или енергия, които участват в битката, тогава вече той знае, че той тръгва и това никога няма да спре. И това, което се променя, нали, не е всъщност труд, че живота става по-лесен, а това, което се променя е, че човек свиква да се справя с трудностите. Нали, при малко си говорим в частен разговор за определени финансови ангажименти, които нали, аз имам и се изненада, че сумата е малко голяма, така, свързана с кредит и така натък, Нали, Средностетическият човек има много по-малко нали, все едно. Те повечето хора, ако разберат нали, как... да. какво се случва, нали, ангажимента им за целия им живот е, реално е по-малък, отколкото твоя месечни. Да, примерно. И... Но, но, но това се са... случва, защото тяхното мислене е такова. Още така, и, но за този човек, в нали, смисъл такъв, искам да кажа, че моята ситуация и на нали, един човек, който работи, да речем, в някаква фабрика, най-вероятно ментално аз съм много по-добре от него. Аз съм по-добре по тази тема от него. Просто защото аз съм свикнал да се справям с трудни задачи. А той даже с лес, не е свикнал да се справя. <сък> и за него тази е лесна задача е много трудна. Докато... И това се променя. И затова като видите един човек, който е малко по-напред, нали? Примерно нали, от средно нали, в живота. И той често изглежда, че е такъв по-спокоен, по-ведър, по-някакси, нали, в кавички, успешен. Тя причината не е, че той няма проблеми. Той си има много по-големи проблеми от вашата, най-вероятно. Просто е свикнал да се справя с трудности за него вече това не е някаква драма. То си е просто някаква, за някога работа. Трябва да се върши и това е. Нали? Направиха едно предаване в Америка преди няколко години. Забравих как се казва. Ако някой има желание, нека да пише в коментарите, за да му изпратя линк, ще го потърся. Хванаха един истински милионер, който е много, много богат, с много бизнеса, предприемач, визионер, където и да го пуснеш, той човека се справя. Вирей, да. И го оставиха без никакви пари без облечен като кошар нарочно и го оставиха в един щат. И му казаха, нали, реалитето е, да видим за определен период от време, не помня сега, за да ни изкривя yeah. и сната, ще прималча месец ли беше, три ли беше, за определен период от време имаш възможност да изкараш максимално много пари. И той човек няма пари, продари някакви неща там, намира на едно сметище и започна от някъде, после се разболя, имаш някакъв много малък капитал, бяха му стали там 200 долара, нещо, което в Америка с 10 лева си в България, нали? не можеш нищо да си позволиш. После се разболя, барите му свършиха, наложи се да си купи някакви там лекарства, които успяха да ги дадат от аптеката, защото там без лекар не можеш да вземеш лекарства и така. Случайно. Кво ти да дадат? Това има там пет вида лекарства, примерно. И да. повечето лекарства са срещу рецепта. И той човек. Бута, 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 нали, не се спомням точно житейския път, който измина там. Почна накрая достигна до купи някаква кола, ред беше зле, продария, препродария, пак е препродари, какво направи там, оттам почна да нали, намери дрехи си купи. Нали. И след три месеца, ли, там като свърши предаването, той не можа да изкара 1 милион, а беше с някакви с над 100 000 долара. Да. Тоест той човек, го пускаш в уникално ужасни условия, обран от всякъде и след 3 месеца той изкарал 100 000 долара, той е от нула, да. от абсолютно нула. Ако е повечето хора, ще умрат от глад. Пускаш ги там и да. те ще останат доказана. казана. Казвам повечето, защото има и такива, които ще да, изработят. Да, да. И много често идва някой пример и ми казва, ами аз много искам да почна, тук сега особено като правим канарите, явно е тренд. Да. И две казва, аз искам да правя видя. Аз му казвам, няма проблем. Това, това, това и това че трябва като сет. Нали, имам си един подготвен сет, който струва целия хиляда лева. Съвсем за начинаещи. Да. Може и по-малко, ако ги вземеш някои неща втора употреба. Нали? Да. е минимума, за да почнеш. И му казвам, нали, трябва да разбереш от това, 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 това и това. И горе-долу ще ти отнема 8 до 12 часа на ден, защото ще правиш всичко само, ако искаш да качваш добър контент. И от другата страна е, е то на теб ти е лесно, ти вече си намерил всичко необходимо купил си, си всичко необходимо, имаш хората, които ти помагат като екип, защото нали? никой не вижда работа отзад. Нали? Често има а, в мотивационните книжки има едно нещо, което е реално е така. Показват на два моркова отгоре или един е огромен морков до един заек, дето така скромно стои и един така изперен заек с едно малко морков, че пък отгоре има много зелено. Тоест, обикновеният човек с купил се скъпата кола, дето 10 години ще е изплаща, нали? как? Изглежда супер, ама реално отзаде всичко е зле. И, и човека, който бачка усилено и кара ефтината кола, обаче е с е, големия потенциал с всичко, което се развива. И показва двата зайка. Ти си го виждал често, нали? Два зайка един до друг да, с, с едно малко морковче. Да малко морковче с много. Да. Отвънка изглежда, супер пък отдолу. И другата интересна графика е с айсберга. Ето показват един айсберг малко отгоре, отдолу всъщност ко се е случило, за да стане айсберг. И една много грешна, която често се случва: искам ние да коментираме. Как един човек бута един камък по един много странен бър, да. и показват отгоре платото и казват това е успеха. Буташ, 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 ще стигаш до... Вече е лесно. Вярваш ли в това нещо? Да, това теоретично може да се случи сега като говорим, но това е не защото човек е стигнал върха, а защото просто там, докъде е стигнал, вече е удовлетворен. Не, това е възможно. Първо, човек не е много амбициозен, Примерно, иска да на масово. до момента, в който имаш достатъчно. Да, примерно иска да изкарва, да речем, 10 хиляди на месец, почва от 2, не? стига до 10. И истината е, че в този диапазон 6, 7, 8, 10 хиляди валутни единици, примерно в България, все още... Защото все още казвам, защото инфлацията не е ясно до кои ще кара. Да. Но за момента това е наистина, може да имаш почти всичко практично. Нали. Тоест, да си, до, тази тая сума може да си подобрява живота по смислен начин. Ако не си прахосник с 5-10 хиляди, живееш нормално. Да, нали, и пак казвам, без да, да влизаме вече в, в, сферата на лукса, нали, някакви супер скъпи коли, до 10 хиляди увеличението на стандарта на живот може да бъде практично. Тоест, да има смисъл от, от това увеличение. Нали. А, в, в практически смисъл за човека. Там нагоре вече по-скоро е по-луксозно тръгват нещата и съответно човек, ако няма амбиция за някаква по-голяма обществена цел, нали? т.е. ако не е такъв, нали? няма никакво отношение към града, в който живее държавата, в която живее, няма желание да я подобрява по някакъв начин, мост да стане. Тогава за него е тази картинка, стоят бута и плато, е вярна. Но за човек, който, нали, как да кажа, според мен, е, малко така ще е изразено, но човек, който е успял да разбере, че той не живее сам на тази земя, и даже не е сам в този град, даже не е сам в този блок, нали, там къде живее, на тази улица, но който е разбрал, че всъщност е важно, когато постигнем добър и приличен живот за себе си, малко да помислим за около нас, нали? Средата за него това не е вярно със сигурност, нали? Защото той всъщност тогава няма край, нали? Това нещо. Освен това, дори като ще кажа, речето плато, то просто самите проблеми на това плато са по-различни. Аз имам един клиент, който като почваме да работим заедно, той изкарва 670 ля, като наемен работник. Първо в момента изкарва, да речем, 6 000, като свободна професия има. Нали? това е първо 4 години по-късно. И си сме, им път си говорим и се смяхме, защото питам а, добре съм, вика, трябва да намеря, вика, 40 хиляди, тук до 2-3 месеца, нали? Трябва да ми за нещо, нали? Там нещо, и такъв се сме, викам, какво смееш, вика, а вика, смееш, сме, но вика, само до преди 4 години, вика, проблеми бяха примерно 400 лея, нали? Откъде ги намеря, пък сега, пък сега проблем са ми, че е 40 000 л. Разбираш, той просто, той пак има същите проблеми, т.е. .е. пак му трябва за нещо пари, е. разликата е, че преди съм били проблем 400 лева, не са откъде ги намери, нали? Сега му трябва 40 хиляди и пак са чувал откъде ги намери. Т.е. това искам да кажа, че когато се стигнете до това плато, дори там, нали, да си останете, те принципно проблеми стават съвсем различни, нали? Защото самия... Значи на мислене става съвсем различно. Обаче мисленето ти се променя. Точно защото, е, да. защото, А Вече проблем за 400 лева не е проблем. Да, нали? ако почнеш да оперираш с големи суми, да кажем, покрай дропшипинга ни, оперираме с доста сериозни суми и в един момент почваш, нещо се налага да кажем да платиш, което струва 1000 лева, докато преди да започна да занимавам с този бизнес, 1000 лева са, като чуех 1000 лева днеска, че трябва за нещо да ги дам, ми звучаха като, абе много зле, готваш вода да, директно, да, да, да. става, нали? Сега в момента, като ги харчиш, понеже психологията е такава. Ти всеки ден харчиш по 10 000 долара за поръчки, да речем. И 1000 лева са някакви... между другото. Нали, някой ти казва, ми това ще струва 700 лева и ти казваш ми добре. Нали? Тоест, същата секунда отреагираш така. Защото психологията, натоварването да. и, и, всички останали неща. И по тая причина, по същата причина, предприемачите, ето, ако четем биографията на Стив Джобс, ние ще видим как, как той може да фалира, да стане милионер, пак да фалира и пак да стане милионер в рамките на няколко години. Това не е за друго, ами защото той сам знае, че фалит не съществува. То така. Да. Между другото, сега като каза, много хубава книга нали, за, за хората, които това ги интересува като тема, е на Доналд Тръмп книгата Изкуството на сделката. Не знам дали ти е попаднала книгата. Имаме е, тук, библиотеката. Книгата е уникална. И на тя е много показателна. Всъщност, Доналд Тръмп, аз преди почитах тази книга имах съвсем друга представа за него така че Между другото, и аз изглеждаше много смотан, се Да, да. Обаче, всъщност, като почая книгата, осъзнах, че въобще не е така. Той човек е супер умен, човек. Той не е не... станал Доналд случайно, да, сигурен да, Да, да. Въобще не е случайно. Той е много добър стратег, е изключително търпелив, е много такъв. Супер... Книгата е много показателна, Как наистина е добре да разсъжда човек, който иска да успее. И затова с... А, нали, е, с това с числата. Не знам дали хората знаят, нали, Но той е имал такъв период в живота си, в който тотално е фалирал. Нали, той е фалирал до толкова, че е дължал над 1 милиард. Нали, нищо е нямал и над 1 милиард е дължал. И с тогава си съпруга, не знам всъщност дали е била сегашната или предната му, това е втора съпруга има сега, са се движили някъде по улиците и той е видял един просек и, и такъв взел със смея и казал, виж, той има повече пари от мене. Нали, реално е така, Доналд Тръмп, той дължи. Един милиард и половина, на Някакви хора, Дали Той няма нищо. Обаче след това, рибаусва, нали? Всъщност, нали, пак си прави там или по изчисления между 4 и 10 милиарда, да речем. Да. И това е заради всичко е в главата. Е, тук е също много полезна книга и мисли за богатя просто да кажем, на тя също. То почти всички са е чели, обаче дали да. са разбрали е друга тема. Еми не знам, той има и упражнения вътре, дали са ги правили, също, защото тя е малко като учебник, мисли за богатя. Да се върнем основна на темата за проблемите на, на успешните хора. Всъщност, който е решил да има по-добър резултат в живота, трябва да приеме. Това е приемане. Просто приема, че от тук нататък той ще има все повече и повече проблеми в живота си. Защото успешният човек, той няма... Как да кажа? Те просто ще стават все по-големи проблемите. Неговото отношение ще се променя, но то става по-бавно. Съответно, от тук идва ето, дето казваме в начало, той е проблем, с човек някак се очаква бързо да му стане лесно, то му става трудно и той казва, а, не, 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 не. по-добре, а да се върна назад. А всъщност, ако човек мини през тази бариера, след това, аз спомням, имах един клиент и в определен момент на нашето, по в началото на нашите взаимоотношения, той ме пита нещо, О да направиш, защото искаше да направя една инвестиция, обаче нямаше възможност да я направя, нямаше много спестени пари. Прямо имаше за 30%. Пък искаше да направя инвестиция, направя, какво направя? ми стигли кредит. Той можеше, нали? беше такъв а, на добра заплата. Сумата не беше чак толкова голяма. Той нищо не каза на, на среща, обаче след това забелязах, че някъде изчезна. Просто го ня, някак два-три месеца, не ми се обажа такъв и аз явно не съм го търсил в този период. Просто ми направи впечатление, че някак си го позагубих. И в един момент се появи. Какво става, че това, Викам, къде беше, ме, какво става? Викам, аз се разсърдих. Викам, за какво ме се разсърдих? И той, ами, защото ми каза да изтегли е кредит. Ами, викам, ти му пита какво да правиш и като нямаш пари, аз какво да ти кажа, нали? Но на, нямаш ги парите, имаш достъп на кредитната система. И така, викам, аз се разсърдих. вика, три месеца как мога такова нещо ми кажеш? Смятай в неговата глава какво е. Аз даже не знам, че е така. Той си фантазира някакви неща. И съответно, а, след това разбира се го направи. Нали, това нещо. И после имаше един друг период, вече няколко години по-късно, където пак беше подобна ситуация. Какво да правя? И аз казвам, виж, имаше възможност още по-голямо кредитиране да ползва управление. Вижте, викам да го. И той вече, защото нали, вече имаме някакъв опит и такъв. Сти. Е, разнам. Да викам, какво да правя? Викам, виж, на от, вика, Стара, страх, страх ме е, нали? Да Викам, виж, каквото искаш прави, но ти гарантирам едно, че ако го направиш, то ще един месец, ще стоиме тук и ще се чудиш как се чудил, дали да го направиш или не. Защото винаги става така, аз имам опис много хора. И така и стана. Той направи стъпката, истина, месец, вика, ба, си вика то. Защото толкова време вика самота, Викам, така е, човек, просто докато стоиш отдолу и гледаш хълма, и си мале, сега кой има Мечка, дракон. Дали, а то няма нищо, то си като другия хълм, нали? Просто е по-нагоре. Нали? Трябва, а, кама, не, има, нали? Някой трън може да има, голяма работа. И също като се качиш и се обърнеш, то няма нищо по-различно, просто е стъпката нагоре. Жив пример е това, че Уорън Бъфет доскоро не си беше изплатил къщата. Нали, Най-богатия човек в света казва аз за какво да си изплащам къщата на куп, при положение, че това сме го казвали в други подкасти. Той е живее пример много често го да, защото най-богатия човек в света, който може да скупи квартала без никакъв проблем, с джобните си. Града може да си го. Да, той изплаща къщата <свят> <свят> и, и, и кара старата кола. Може би това е добър маркетинг, може би не. не но е, е. при всички положения, кредита от хората, които са наясно с това нещо, е инструмент, с който може да постигнеш определени цели. Не се взима за кола, взима се за някакви цели. Който, защото... това, снарич... Виж, оригиналното наименование е банков леварич. Нали, това, това е оригиналното наименование. Нали, разбираш ли смисъл? нали, т.е. банков лост. Нали, както Архимед е казал, дайте ми опорна точка и ще обърна земята. Натова, това е същото. Нали, той се използва за лева реч, нали, за различни инвестиции. И като почнем да мислим в реална ситуация, всъщност, ако на нас не трябва да кажем 10 000 лева и ние може да спестяваме по 500 лева на месец, докато достигнем тая цел, ще има на 2-3 години. Да. През това време целта ще се промени. И ние целият се живот, че бъхтим, за да достигнем една определена цел, като тя целта постоянно ще се променя и постоянно ще ни трябва нещо друго. И за да можем да изпреварим времето, защото парите са време в случая, да. по-добре да ги вземем на време. Точно, и обаче нещо... идва тук един голям проблем. Нали? Ние като растем, как растем? Родителите казват, не е хубаво човек да задлъжнява. Да. Не можеш да вземаш пари, които не са твои. Ето, кредитни милионери останаха без къщи. Нали? Аз съм да, Расъл в такова време, да, и може би оттам е останало в съзнанието. Това е разумен съвет, според мен. Това не са неразумни съвети. Нали? А по-скоро... Кът всеки съвет, той трябва да има определен контекст. Разбира се, че човек не е добре, неразумно да се оплете в някакви нали, ситуации. Нали, това е така. Нали. Тоест, този съвет не е неразумен, просто той е половината на, на цялото нещо. На другата половина е, че когато знаеш какво правиш или имаш доста добра яснота, нали, не трябва да пропускаш възможност. Това е, според мен, горе като съвета, внимавай е да хване тока тъй като мога да стане нещо с тебе, да получиш сърдечен удар, нали, кръвоизлив, изгаране и така нататък. Това е, вярно, нали? Също време е вярно, че, виж, има и толкова вас, защото по-лесно ще се топлиш, по-лесно ще си пускаш осветлението, нали? Разбираш Тоест, те са двете страни на най-същата монета. Нещо, което хората не разбираме, нали, винаги, и как работи, защото това е доста сложна економическа постановка това, как работи също една економика в една ек... съвременната економика, нали, тя не е невъзможна без кредита, по начина по който съществува. Нали, тя така е измислена. Да, да... Идеят, и, и, обаче какво Има една много малка прослойка хора, това са обикновено предприемачите и професионалните инвестори, които ползват колкото могат повече кредити. На нали, темата и какво да ги правят, нали, смисъл да инвестират или да. А ние е само да го взимеш. Точно така. Има една друга прослойка, които са обикновените хора, които също имат достъп до кредити, обаче, тъй като нямат нужните знания, не са ги натрупали, те пак ползват кредита, почват да купуват стоките и услугите на предприемачите и по този начин все едно кредита го дават на предприемача. Разбираш как става? Тоест, реално, от нали, един общо бем кредите в, нали, в обществото, 10% да речем са директно взети от предприемачите, 90% са обикновени хора, но 100% свършват в джобовете на предприемачите. И то е нормално. Защото да? хората ги вземат за да потребят кола, къща, нали нещо друго, екскурзия. То това с кредитите, то движи света в момента. Те, дори държавите ни са напълни толкова много, нашето да, правителство да. в момента да влезем в Европейския съюз, защото те в без... Това е, да, да. В да. Да, в еврозоната, защото те няма да получат кредитирани и то е съвсем нормално, че ако влязат, ще имат пари, ако имат пари, всеки протестират, примерно, тези превозващия да, в България, ето ви пари. Протестира и кой да, да. протестират пенсионери. Нали, тези пари в момента, може би си гледал, малко се отклонихме, ама ще се върнем веднага, да. може би си гледал какво се случва, сега пенсиите, ги дигнаха в Гърция, какво се случва економически в Гърция. Нали. Тоест, не можеш да... Ако нямаш кредитиране, тя Гърция отдавна е фалирала. Да, ако нямаш да. кредитиране, тя е пенсионер, ще сега да са по улиците, да крещят по първо ставка или там със сигурност се това не е крайното решение нали, на, на гърците, на коя държава, защото в крайна сметка в един момент то къде, трябва да се плати, нали? Сега ще си го платим всички с голямата инфлация, която, която да. идва и, нали, и така нататък. Но идеята е, че всъщност човек трябва да разбере, че когато има една, да го наречем, една игра, нали, ти или знаеш правилата и се опитваш да спечелиш, или знаеш правилата, но не се опитваш да спечелиш, или не знаеш правилата. И там вече няма значение какво правиш, защото ти не знаеш правилата. Тоест в финансите много е важно човек да почне с това да научи правилата. Тоест да разбере какво се случва около него, защото той ще ни ще е в тази игра. Нали, той ходи някъде на работа, плаща някакви сметки, евентуално гледа някакви лица. Тоест без значение искрен, иска, той е в играта с парите и е добре нали, да научи правилата. Тук се намесва нали, аз на времето, преди да направя този тримесечен курс, защото аз го направих при 5 години някъде, аз ти тогава в фирмата, са, това нещо го обясняваме с частни разговори. Обаче аз, когато се пренесих в Шумен, нали? аз живях тук две години, изпълням как изведнъж взех да имам много клиенти. Нали, по шут, Шумен, просто имам в Новград, изведнъж се появяват някакви хора, да ги интересува. Нали? Аз с финансите. И аз правих по 7-8 срещи на ден, от които 4-5-6 говорих едно и също. Защото <също> той е на човека е нов, нали? Аз едно и също повтарям а едно. И той също. И не ги разбира нещата фундаментално. Да, аз, още, 6 да. човека такива днеска от 8 са на това ниво. И аз, аз вече и съм уморявам и той някакси досадно, нали? Да говориш. И викам, бе, що не вземем да направим курс? И тия къде идват там, нали? Смисъл. Да ги сложиш всички на Да, нормали, да, ти... наистина. И също така, защото тогава имах и някакви стъжанци от на които обучах. И и, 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 тях трябва да ме през същите си, И тогава го направих. И всъщност, за това е добре хората да за замислят. а, че, не, може да не съм аз, може някой друг да друге, ме е по-симпатичен, нали? Колега в пространството, който нали, има добър образователен продукт. Но силно съветвам хората наистина да отделят време <сък> да разберат правилата на играта. Защото само тогава могат да вземат съзнателно решение дали искат да спечелят все едно тази игра или не. Тяхно право е да не искат. Това е okay. окей. В играта все пак, в футбола беше така едно време, някои натискахме да победим, да речем, играехме в, в махалата, някой просто иска да дърпа топка, няма проблем. Но това е решение, което може да вземе човек само след като разбере правилата. Стигаме до извода, че успешните хора имат големи проблеми, нормалните хора, които са с обикновена заплата в първия квадрант, както ги е направил четири усаки, които да. си се работят там хората на работа, те имат по-малки проблеми. Кого... не, не, те имат еднакви проблеми от гледна точка Размера на психологическото е разбиране. Да, размер абсолютната стоеност е, е, различна. Защото, виж, малко и голямо са относителни на Просто ще дам да. житейския пример. Да. Значи, Елан Мъск в момента са чуди как да пресметне следващата ракета, която излита, за да спести 100 милиона долара да кацне същата, без да се разпада в атмосферата. Да докато овчаря от близкото село в момента са чури овцата, рето е болна, как да я спаси. Да. Тоест и двамата имат голям проблем. Да. Просто единия от десетия му овци, едната е болна, а да. другия са чуди как да спести 100 милиона и да замърси примерно по-малко. Да, да. В главата на Елан и в на главата на овчаря с десет овци имат един да. също огромен проблем. Точка. Да, и чисто на практическо ниво, защото нали, аз се опитвам поне да видя ситуацията как може да е полезна за зрителите, на практическо ниво полезното би било, приятели, ако решите да вървите малко по-напред да, да, от там, където сте, нали, да продължите да постигнете малко повече от това, което сте постигнали, просто трябва да приемете, че ще бъде трудно и няма никога да стане лесно. И то ще стане лесно, но във ваше ум. Някакъв бъдещ момент. И не трябва да го очаквате до този момент. Кога стане? Нали? смисъл такъв, че ти не мога да имаш предварително очакване. Защото имаш ли, ще откажеш в един момент. Покажеш, не, 5 години го правя и ако не стане по-лесно, избирам. Да. Ако до 3 месеца не тръгне, Това да не говорим, нали, да. тя, тя, или ще пробвам. Да, е е Това да, да. е много често срещано при клиентите ми. Аз ще пробвам с онлайн търговията. Аз му казвам, въобще не проба. да я да, пробвам. Няма смисъл. И другото е, че хората не могат да си поставят цели правилно не могат Товски, да работят да. по график правилно. Днескашния ден го доказа. Преди срещата ми с теб имах две срещи. Две от две. Единя беше забравил, че има среща, а другия, който от две седмици ме чака да са видим и два пъти я прехвърля, днеска ми написа, аз съм заед, кола направя. Да, и двете тебе без да кажа, Да, само да, да уточним. Да. Тима търсят. Първо ми звънят а, по телефона ни, вдигам, пишат ми по Viber, пишат ми имейл. Стигат до среща с мен. Разбираме се за 9. В 9 без една звъня и човека ми вдига и не знае, че аз ще го търся. И той казва, а да, ама то ми ли беше? Ми да, ами то, виж, ще ти звънна след две минути. Да. Чакам пети му пише SMS, не мога в момента. Ето ти линк, запиши си консултация. Аз това са безплатни срещи. да, подчатавам, не е с цел. Те не са платили. Обаче се случва и при платените. Има хора, които си плащат и не идват. И това нещо е много често. И той човек, той ако очаква развитие, първо трябва да промени навиците си. Защото няма как с тия навици да направиш някакво сериозна развитие. Да, между другото, само да кажа да използвам момента, може би, тъй като но, когато говорим за цели, то е ясно, че това е специфичен момент и е ключов, нали? но също така, просто, от моят опит е показал, че, Ари сега, докато си сам, дете се вика, може да си блъскаш главата напред-назад, нали? ти пъти ти е малко гръвната за голяма работа. Обаче, много неприятно става, когато човек почва има семейство, и особено семейство с деца. Тогава вече става доста по-сложно, нали? И за голямо, нали, мое съжаление, нали, всички знаем, че над на 65% от хората, които имат деца в България, се разделят. А, и основната причина е някаква форма на финансов проблем. Нали, това не означава, че винаги че имат малко пари. Напротив, много богати хора също се разделят. А общо взето не могат да се управляват добре. Те нямат план, чисто финансов план, свързан с как да функционира семейството. Един мой колега почна да разработва такъв безплатен вебинар специално за такъв едночасов, нали? Или там двучасов. Специално за хора, които имат семейство или искат да имат семейство, да, нап... да могат си изчислят, <laughs> да си изчислят, да се направят математическо изчисление, да си изчислят финансовия план за тяхното семейство. Защото семейството е нещо по-сложно, нали? Те не са. Да. И това ще е полезно в някакъв момент, като се случи, нали? Ще се появи, предполагам. Аз не знам как той ще го популяризира по някакъв начин, но ще стигне по някакъв начин до хората и ще е много разумно. за да може да има и нали? така повече инструменти, за да може човек нали, просто да си постави някаква адекватна цел, за да може евентуално след това да я постига. И тогава може би, нали сега като говорим, и потенциалните проблеми ще станат по-приемливи. Защото може би знаеш те до какво ще доведат. Защото човеко няма ясна цел и отгоре на, на тая неясна цел му сложиш някакви проблеми допълнително, Той е, че чакай се, за какво, нали, да го преживявам това цялото нещо и така. Интересно е, наистина. Добре ми, какви други проблеми има един предприемач? Всякакви проблеми имам. Предприемач, които искаш, може да има. А как ги решава? Ти как решаваш твоите проблеми? Имаш, най-вероятно имаш проблем с персонала, имаш проблем с Всякви проблеми, някакви непредвидени постоянно да. проблеми. Да. Еми, вижто, няма как да има някакво такова решение ултимативно. Нали? Според мен основното решение е това, което на Симталеп обяснява в Черния лебед и в Антикрехкост. Има така книга, той е също. Тя е по-малко популярна, но също много добре има е на български. Човек просто се опита да стане антикрехък. Тоест .е. да, да, да се фокусира не толкова върху това да има конкретни решения за конкретни проблеми, а да се фокусира да развие такива качества в себе си, които да му позволят, нали, какъвто и проблем да се появи, да е склонен да го реши и да има потенциал да го реши. Примерно, тоест по-скоро фокуса според мен трябва да е в качествата, аз поне така се опитвам да бъда. Примерно, да речем, как да е смел. Това е много ключово качество. Човек, ако е по-страхлив, от там нататък почти всичко друго ще е по-скоро провал, защото нали? той не може това да води в живота. А всеки, който решава да настъпва, ти силаш. Да. И доставаш там. Например, или всяка ситуация, ти се паникьосваш, нали? спираш да мислиш и така нататък, нали? Второ, т.е. това според мен е много важно човек да развива смелост. Друго качество е да се опитва да развива, той не знам с една дума как да го кажа, може би една. Да мисли така, как ще е най-добре за всички в ситуацията. Може би се нарича съчувствие тази дума, просто не знам с една дума как да го обясня. Тоест да не мисли само за си, как той да оцелее, да речем, а да мисли всички в ситуации как да са добре. Ще дам един пример. Вчера се виждах с един мой стар мой приятел, който се познаваме от над 20 години, той е малко по-голям от мене, изключително успешен бизнесмен в сферата на енергетиката. Или аз се познавам с партньора му, като казвам, много успешен на европейско ниво. Един от най-големите заводи за фотоволтици в Европа, не е в България на е завода. Нали, много голям бизнес в тази посока. Нали. Ние от 20 години някак се опитваме да работим заедно и аз, по-скоро той се опитва да работи по-скоро. Нали, да, и аз се съдърпам, нали, така да кажем. И вчера пак си говорихме, просто се видяхме, нали, не е по работа, аз отделям време, нали. е така се виждаме. И той и бача, пак в тя винаги работа за върта, разговора за върта нещо да вършим. Знаете, той ми ця, так, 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 так. И ми обяснява една схема, която между другото не беше лоша, нали, като потенциален инвестиционен проект в сферата на енергетиката. това е модерно сега, нали, наистина. следващия година ще е много важно. Нали. Аз, това е така. Пак в на на и ми каза, и вика, като го направим, и може да има един такъв договор, дето сема, ти да вземеш една комисионна, така, без да знаят. тия другите с които ще работиш. И аз няма като ви кажеш такова нещо и аз вече не мога да работя с него, разбираш. Защото той не започва не с uh, да, това нещо да се случи отзад. Да. Дали. Дали, тоест аз да не мисля за... Защото в тази ситуация, примерно, ще сме да речем, примерно, дали, образно казано, аз и колегите ми, фирмата, която изпълнява проекта и потенциалните инвеститори. И той ми казва, ако искаш, може да излъжим инвеститорите. Той това ми казва, нали? Реално. Да. да. Що да не вземем отзад едни 5%, али, да, клиента да, няма да, да знае. Да, викаш, ще ги дам, а тебе, се да, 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 той се за мен 5%. а той е... не може да каже на клиента, че за твоята работа трябва да вземеш тия проценти, ами трябва приедно отзад да ги запиш някъде. Не, както и да е, той въобще, той е начин на мислене, да, нали? Да, да за това е, казвам, нали? Да, той? Да, той. е начин на мислене, нали? Как да кажа, пример с него, той не му е попречило да бъде успешен, нали? Все едно. Но със сигурност не те прави нали? защото една наистина трудна ситуация, ти нямаш истински приятели. Голяма разлика между неговия бизнес и моя. Неговия е по-голям от моя, на ли, в интерес на истината. Но нали, има голяма разлика. Аз повечето ми клиент съм приятел. И имаме дългосрочно отношения. Нали, Тоест, със всеки следващ клиент, моят живот се обогатява не само чисто на нали, материално, но ми се обогатява чисто социално. Нали. Имам хора, които в някаква ситуация мога да разчитам. Те са най-различни хора. Заболекари, лекари, хора нали, имат месарници. Автосервизи, за да, да, да речем. Авто... Всякакви Айте специалисти, да, идват всякакви хора. Да, да, да и те ти близки хора и приятели, нали, си живота на човек се обогатява по този начин. Вероятността да ме излъжи мой клиент, който има автосервис е много по-малка от вероятността, както на теб се случва наскоро, да попаднеш в случай на сервис някъде. И, и това това, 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 да го да. правят. Да. <сък> и да твърдят, че тях са ги излагали. Да, да. Да. Да, Тук си прав. Да. И аз, когато имахме един доста сериозен проект преди 4-5 години, налагаш се често да пътувам до София, и ми направи впечатление, че един от хората, с които работим често, той е доста сериозен, ми направи впечатление, че има така един сериозен телефонен указател с около 10 000 номера, да речем. Доста сериозен, защото много често се случва, докато се движим в колата, ти знаеш, на повечето коли от по-ново поколение има на, на, дисплея, като набираш хора. А, там нямаше никой записан по друг начин, освен така. Да кажем в случая Цветан Радушев, програмист. Примерно Ангел Тодоров, финансов консултант. Нали, Ери, кой си? Тире асансьорен техника. Да. И на него, като му трябва нещо, аз няма да забравя, имаме ситуация точно казвам асансьор не случайно. С хотел сме, асансьора спира да работи, остава един колега, ние бързаме. След което той пише асансьор в телефона си, те за 10 номера и той почва и звъни на първия. Казва кой е и те му казват. А къде си? Ери, къде се? Ами ни нали, далеко от нашия район, имаме на кого да звънним, изчакай 5 минути, след 10 минути един човек и ги извади. Нали? Тоест, да. това е човек, който има... Тук, тук, тук в България казват, но той има връзки. То... Същност, Връзките, аз съм убеден абсолютно да. съм убеден. Даже ситуация, която ми беше чупена колата, аз срещнах, хорих на фитнес в хотела и там срещнах една жена, която работи, в парламента. Съвсем случайно. Да. Аз никого не познавах от този парламент. Тоест не съм се запознавал с никой от няколко години. Да. От дума на дума тя казва, аз работя в парламента, каза, че има проблем с дискова херния. Аз си казах за твоята приятелка Соня, казах и как да се свържи с нея. Тя беше много благодарна, каза, аз ще пиша, ако има нещо. Аз работя тази и тази длъжност, нали, съм заела в момента и двете длъжности, нали, мога за това и това нали, евентуално да. Нещо такова, да, ако искаш, ще да контактна. И в един момент се оказва, нали, тя самата каза, аз като влязах, никой не познавах, обаче сега познавам вече хора. Дали, тя започнава с човек от най-низката длъжност, където поема най многото -мого, работа в началото и ще ще се издига, защото точно като поемаш най-многото работа, точно, да. Ти почваш да се запознаваш с всички. На всеки, който му трябва да търси. И, и се оказва, че ти можеш да сам, сам да си изградиш връзките. Да. Аз теб не те познах преди 5 години. Преди да, да направя канал, не познах никой. Сега имам 13-14 хиляди абоната в а, телефонния си указател, защото всеки записал са в академията, автоматично скрипта му добавя имената в указателя ми, защото е логично да се познаем клиентите и дори никой да не, никога да не си ми звънял. Ако ти си регистран, е нормално, като ме търсиш да знам кой ми звъня. Да, точно. Да. Тоест, ето, че аз също нямам връзки. Майка ми и бачкала наимен работник, баща ми е бил хладилен техник и дърводелят, майка ми е била изчезвителен център, как са вори човек, който набира някакви неща просто. Нещо сега ще е програмист. А, а, даже е било още по-зле, защото просто преписва едното на другото, да, да. защото е нямало скенери. Та, връзките се изграждат, някой се ражда, да, син на баща си. Окей. Обаче връзките се изграждат през живота на човек, ако той е достатъчно стойностен, те са намират стойностните на хора. Добре. Ето моя майстор, който сега ми прави колата, преди една седмица се оказа, че е гледал нашето видео. Нали той ми, всъщност той ми е майстор, защото се записа за моето обучение за онлайн търговия. И аз му се обарих. Имах проблем с колата, който не можаха да решат. Той каза, аз имам сервис в Шумен. Аз му казах, честно ли, имам този проблем. Той ми каза, аз разбирам от точно тия скоростни кути. Докарай колата, ще оправим за един ден работа. Закарах му колата, той ми оправи колата, значи той ми стана клиент, ставайки ми клиент, аз му станах клиент. Да. Аз го научих на някакви неща, той ми оправи колата, той почна да гледа подкаста с теб и миналата седмица се чуваме за нещо съвсем различно, аз заради серви, заредма Излога същност. Да. И, и се оказва, че и той ми каза: Знаеш, аз се записах по този курс за финанси, дето е на ангел. А, викам те, значи, какво се оказала? Нали? И тук плюс и минуса в математиката. Приятелите на моите приятели са, Тоест приятелите на моите приятели са и мои приятели. Точка, да. нали? Логично е. И ако ти си стоеностен, ако ти помагаш наистина на хората, то най-вероятно ако утре нещо се случи с твоята коручка, твоята да. каручка ще отиде при него, защото да, ти също му да, да. вярваш. Точка. И тук се идва момента с проблемите на успелите хора, че нали, всъщност успешният човек, навсякъде си говорим, нали, той просто проблема не го вижда като проблем. А той го вижда като възможност. Не ли, възможност да помогне на някой, не е нужда на себе си винаги. Не ли? И всъщност, не ако се научим да решаваме проблеми, не ли, ако сме с това отношение към живота, не просто да работим нещо, а да решаваме проблеми, тогава всъщност автоматично тръгваме по пътя нагоре. Защото с тебе сме си говорили, че много професии и дори много бизнеси не решават кой знае проблеми. Те функционират, предлагат услуги и продукти, нали, проблеми, чак да решават. Докато един човек насочили се в посоката да решава проблеми. Нали? От там нататък тръгва нагоре. И ако не, не го е страх да поема все по-големи предизвикателства, на да решава все по-големи проблеми. ако, не е, ако не го е страх, мечката да стане по-голяма. <съща> тогава всъщност той продължава нагоре. Почне да се страхува и съответно си остава на това ниво или въобще дори не тръгва. И затова според мен това с качествата, нали, защото има да попита ти какви проблеми имаш, нали, аз по-скоро, защото аз имам всякакви проблеми, но ги опитам се да ги виждам като предизвикателства. Прето това с децата. Нали, ние в момента чакаме четвърто дете и да, вчера, като се видях с този мой приятел по-заможния, той има три, нали, малко по-големи са от моите. И той вика, верно, ли чакай четвърто, викам, да, викам, и даже жена ми каза, че 8 ще правим. Тоест, човек не съм сигурен, дори по-млад да бях и с тия възможности, защото, нали, сигурно нямаше са фана, вика, да имам повече от три. Викам, ще разбирам това, нали? Но това е, това, е, това, е, това, е, това е, друга форма на, на предизвикателство, защото той живота, успехът в живота, нали, не е само професионалния. Не само колко пари имаш или... Е, толкова прощеш какъв процент от е, изпълнителите умират самотни. Точно така, да. Ти ги виждаш колко са успешни, ама това ти е милиони, ако ще правиш семейство на 60 години, защото до сега си бил на сцената, каква ползва ти милиони? Очка. И то, между другото, Воран Бъфет има много добра дефиниция в документалния филм, де го направиха HBO за него, който е много хубав, между другото, препоръчвам го, ако не го гледали. Не, не, съм го гледал, как се казва? Супер, еми, uh, Becoming Warren Buffett. Becoming Warren Buffett. HBO, да. Окей. Okay. Uh, и съответно, той там, каз... те го питат, какво според вас е успеха нали, в филма, той казва, ако на края на живота ви, хората, които искате да ви обичат, наистина ви обичат, може би това е достатъчно като критерия за успех. И това е много яко, защото с крайна сметка, нали, е нещо много по повече от финансите финансите. Ние затова в курса по финансова грамотност, че хората се изумени, нали? защото като почнат курса, Вместо да говорим за печалби, за графики, за трендове, а, за бер маркети онова, да. и за не знам си какво, ние говорим за някакви съвсем други неща. колко деца искаш да имаш, какво жилище да живееш, нали, здравето. Нали, не, аз в началото си задавах същия въпрос. Али, Викис, какво, какво общо имат сега финансите с децата? Да, Обаче, да. сетиха за едно много интересно упражнение. Аз съм го казвал от другия канал. То е много базово и всъщност е доста грубо. Така. Човек да се представи, то може би е много близко до на Уорън Бъфет. Може би оттам са го взели. Това на едно мое обучение преди време го. На обучение, което аз присъствах, да. го, го казаха, тъй като аз съм постоянно консумирам такива продукти. А, да си представиш, че си умрял. И в момента има погребение да. и всички твои близки или пак те, които са дошли, защото може и сега да знаеш, че ако сега умреш, някой няма да дойде. Да, да. И, и си представи, защото всеки човек знае, близките му какво ще кажат, ако умре. Абсолютно съм сигурен. Някак човек се си познава близките да. в крайна сметка. Един ще плаче, един ще каже майната, да. всеки е да различен. Ние си ги познаваме, те са ни близки. Би, би трябвало да ги познаваме. И какво биха казали днес? Ако не е умреш. И после си помисли, какво би искал наистина тези хора да кажат, кои които няма да дойдат, ще дойдат, защото ти ще направиш това и това, за да промениш нещата, ти да дойдат. И това е между другото една доста сериозна опорна точка, да, да. за да можеш да свършиш точките на обратно. Защото ако ти си го помислиш, и ако живееш един недостоен живот, един кофти живот, да. който ти се отпуснал, не нова и така нататък, има голяма вероятност да кажеш да. Наистина, ако се умра тези тест, тест, да. тест, тест, хора няма да кажат, защото аз просто не съм това, което искам да бъда. Шука, да? И това е много, много е важно. И, и другото много важно е, което съм забелязал и хората масово не го спазвате. Не се познават приятелите, не се познават близките, не им познават. Шука, да? Даже а, това може да го направите сега, тия, които го гледат подкаста, може да го направят като експеримент. Помислете си: за родителите си, за петте се най-близки приятеля, напишете петте са най-близки приятеля на и напишете отсреща света на очите им. Аз съм сигурен, че 90% от хората няма да знаят на приятелите света на очите, защото не ги гледат дори в очите. Ежедневието така се е размило да, да. и после си помислите ако вие не знаете вашите приятели какви нужди имат и какъв е цвета на очите то, им, още, им, то как ще им помогнете и как изобщо ви ще изкарате някакви то, пари още. в този живот, какъв предприемат ще станете. Това е но, много но, важно но, нещо. Другото, да, аз когато, защото нали, аз не правя курс по търговски умения, който сега нали, ще почнем just, да го правим от октомври месец. Нямам търпение. Да. И преди като го правих, той пак е като при финансите. Нали? Той почва с някакви неща, дето хората въобще не ги свързват с търговията. Нали? Нали, примерно, как да печелим уважението на хората. По принцип, нали? как да, да, направим така, че да спечелим право да им влияем. Нали? И, нали, и не са общи неща, нали? Примемо как да спретеляваме. Нали, и добре, чай са това, какво ще ме спродажите. Е, э, как да няма, бе, човек? То, това е основата, нали? Защото всъщност, Нали? Ти ако не станеш качествен човек, комуникационно говоря, нали? нали ти никога няма да можеш да си успешен нали? реално в работата ти, или дори да успееш с някакви трикове, пушове, схеми, алаба, да си добър търговец с професията ти, няма да можеш това уникално уме да го пренесеш в живота. Не, нали, наскоро правим едно об... Аз правя тренинги на моя екипи и си говорех с един човек, който има... има нали, сега се обучава за определени неща. И, а, има проблем в разговорите с потенциалните клиенти, а, да им задават така нарешите оточняващи, разширяващи въпроси, Тоест да разбере нуждите им, най-общо казвам. Не, има проблем с това. И вика, че много ми е трудно. Викам, добре, искаш ли да направим така? Викам, ти последния път, когато си купува нещо от магазина, кога викам, попита продажата как се казва? И той е мълчи. И викам, никога. Викам, добре, искаш ли да направим упражнение? Като ходиш някъде, си купуваш някакви неща, да се, да се опитваш да разбереш как се казва човека и първо да му задаваш минимум три уточняващи разширяващи въпроса. Примерно от кога работи тази работа, дали му харесва, нали, кога е накарал да започне тази работа, примерно. На такъв тип неща. И викам същия начин с твоите близки, с женати, той има дъщеря, малко с и ви викам просто. Когато ти каже нещо, задаваш до три разширяващи, уточняващи въпроса, всяко нещо, е просто тренировка. И, той, викам, примерно, той чак не може да го престе, кое имаш пред. Викам, примерно, идваш, дъщерят ти казвам, искам шоколад да ям. Да, ти ко правиш? Еми, или дам, или зависи от не е вечерала и кам първо трябва вечеряш. А викам, някой го се защо иска да ядеш шоколад? <ръква> и той еми, не. <ръква> викам, а не допускаш ли, че ако е питаш, изнай, нали? няма проблем за шоколада, нали? Е, сега след вечера ще хапнеш колкото там прецениш, но просто да попитам, защото тя е по-голяма дъщеря, да нали така? А защо всъщност е тази нужда по това време шоколадна, Ти не ядеш ли постоянно шоколадна Нещо има някаква конкретна причина? Допускаш ли, че мога да ти каже, еми, защото ми се е един, разбира се, а, но може да каже, защото се скарах с най-добрата ми приятелка и сега съм тъжна. Може да. да нали, Много хора дадат шоколад, да, за чоколад, когато са чувстват зле, е, да? то е съвсем допустимо, нали, не казвам, че е такава ситуацията, но и викам ти разбираш, ти пропускаш нали, възможността да разбереш какво случва с дъщерята по този начин. И вика, а колко конфликта мога да станат, защото тя ти искам шоколад, ти кажеш, не може сега. Ма аз искам, се а не може сега, е. Нали? Баща ми, оти разправи с майката <laughs> нали, това е стандартна ситуация. Да, Тя отива, отива майка, ситуация. той ми дава шоколадя. Ей, ти защо не? И става ста, ста от някаква съвсем елементарна Битова ситуация, ситуация така, да. дето всъщност нали, е можело да се влезе в дълбочина и да се разбере корената причина и да се разтвори цялата ситуация и дори да се надгради нали, в положителна посока, става някакъв битов конфликт, дето може една седмица да си не си говорят и, ти, някаква, хора. и ти губиш връзката нали? не е само за щеря, а и ами с съпругата си. Да защото... и, нали, и, и, и настроението за няколко часа или няколко дни понякога, нали, или Пре... месеца от характера. <laughs> да, да. Точно така. Искам да кажа, че това е навик, приятели. Примерно да, да се интересуваме от другите хора, да влизаме в дълбочина, да знаем уточняващи въпроси, да се опитаме да разберем какви проблеми имат и евентуално да ги решаваме. това е. Аз ще дам пример с един. А ти знаеш, дете, разправих, искам да го няма. няма сега един такъв ментал коуч. Ефтиня. Ефтиня, да. Ефтиня, ги ефтиня. Да, и защото за време разбрах да му плати, да му до две седмици да му направи превода там. Обаче сумата не е много малка и аз му написах, викам, виж, трябва ми още малко време, защото в момента, нали, да събера парите, да ги осигуря. И викам и отделно, защото това е също е вярно, имам ситуация, викам, в семейството нали, на, жена ми, на, на брат му намериха рак на белия дроп и някаква драма там, нали, последна фаза на някакви неща, не е ясно дали ще И това допълнително нали, осложнява нещата, защото пък на нали, деца, мица, жена, нали, комплекс. И той, просто професионалистът, той веднага ми пише, вика, What can I do to help you? Нали? Веднага развръщате такъв. Да, него не го интересува да му платиш в момента, О, той иска да влезе в ситуация. Да, вика What can I do to help you? Нали? Can I do something to support you? В нали? смисъл, човека веднага предлага. Викам, нали? И въпросът, пописахме си малко там, разбрахме се, нали? човека предложи различни варианти. Но искам да кажа, че мен ми е ясно, че той го прави по, все едно по скрипт това е методика, която. А да, той, той знае прави. как да не те изтървеш, защото ти си пак си пет цифрен клиент. Ти Още така. За 100 лева да, там. Нали. ясно, да. Въпросът е, че мен ми е ясно, че това е методика и това ни пречи, тази е методика да е много добра. За да изграждане на нашите взаимоотношения. Ма ти пак се чувстваш добре. Ама намер. естествено, защото... Шот... някой те пита как се. Без да, начин, и пред едва, да няког... ни помогне. Нали, той не му да. пита, о, добре, кога ще платиш? <laughs> не може ли сега платиш? Да. 20%. Оре, един има нали? обаждане от кабелния оператор, като говориш за методики. Да. Да. И ми се обажда една жена. И аз дигам. И съответно разговора е следния. Буквално. Казвам да. И нищо не се чува. Ало? Обаче, при да затворя, чувам просто, че нещо са шуми там. Да, да, намерих ва, С а, Светан Парушев ли разговарям? Микам не, с Радушев, няма значение, кажете. А аз се обаждам от някаква фирма там, нали? Вие сте наш клиент. Ако сега ви изпратя една парола и ви я напишете на апликацията нашата на фирмата, може да се изтеглите от там, от интернет, даже не ми каза, че е на телефона на апликацията. И може вика да добавите, вика като влезете там да гласувате и да добавите 500 точки за безплатния ви месец. Аз казвам, да, ама за какъв безплатен месец говорим, бъде? Да може ли да ви отточните сега в крайна да. сметка? аз, да. Тя ма хваща да пътя, да, да аз правя да, да. и тя. Ами вика, и ви получавате вика безплатен месец, както знаете, викам не аз не знам, защото викам никой не ми казал да сега <съпължат> Дали, няма ти знаеш за няма няма нищо, да. няма даже не ми знае имената, обаче да. се обажда поне да беше прочела на хубава няма значение, ти, така се е казали, така да, прай жената. Да, да. Въпросът е, че това няма как да се случи и аз казвам добре, на колко точки ще получа безплатен месец. Чакаме една минута, съответно, защото тя никой не е питал до сега. И тя казва 64 000 точки, господине. И аз казвам, добре, а колко ще получа сега, като гласувам? Пак една минута. 500. И викам, добре, това, колко често ще гласувам? Един път на месеца. И аз казвам, добре, искаш да ми кажеш, че ако 10 години... Искаш да ми кажеш, че ако 10 години аз гласувам, ще ми дадете един безплатен месец. И тя казва, ми, то така излиза. Я аз викам, добре, колко точки имам в момента? И тя вика, нула. И аз викам, ми, аз като плащам, получавам ли точки? И тя вика, да, разбира се. Ами викам, замисляла ли сте са, защо моите точки са нула? Да. И тя казва, момент да проверя. Една минута. <laughs> <laughs> и се връща за една минута. Вече разговор е 15 минути до тук. Да. И, и, и сега се връща и казва, ами знаете ли, че ви плащате 5 месеца и понеже точките като предплатите 5 месеца са достатъчно, защото те там при преплащане са друг, друга схема там, yeah. ние ви подаряваме един месец. И аз викам, аха, значи викам, искате да кажеш, ти, че наистина ще ми трябва 10 години, за да ги събера, нали? <laughs> и тя вика, ми да, така е, за викам, не, викам, вика, ми пращайте и защото нямам 10 години, приятел, е Но тук, нали, то, точно това е смешното, защото, нали, yeah. не, съм тя разправа тази история. Но... Тя не знае на кого се обажда. да, yeah, yeah. Ако тя ми се обади и каже, има супер яка промоция. Това, е, това, е, това е това по този начин. Тя знае, че аз нямам нужда от тая глупост в момента. Тя да. ще го види, аз съм клет, който предплаща по половин година. Защото да не ходи често. Понеже нямат онлайн разплащане в 21 век, а го говорим за интернет фирма. Няма да им правим ти реклама, защото са да. е единствените апак, дет ми пуснаха един гигабит оптика. Да, но, но нямат онлайн разплащане. Искам да си купя онлайн да плащам. Не мога. Але? Но това е друга тема. Обажда се консултант. Той не знае на кого звани, не знае за какво звъни, не знае с точки от къде идват, не знае. Да, да, да. Тоест, какво прави той консултанта на тази работа? И какъв е шанса този човек да ти продаде нещо и той бизнес да съществува дълго? Но виж, ето виж как това, което го описа, е много интересна ситуация, която показва, че очевидно, да речем, нашето обучение по търговски умения може да е полезно на тази компания. Обеден съм. Между другото, знаеш ли, тя ми звъна да. от номера. От номера. Аз затова вдигнах, защото yeah. само на познатите вече дигам. Нямам възможност. Извинявам се на хората, на които yeah. не вдигам. Нали? В момента съм на самолетен режим. и е, тук съм го скрил, нали? На самолетен. Но тя ми звънна от номера на менеджера. Аз затова вдигнах. А той е менеджер. Е менеджера, който като ми казаха, че тук не могат да ми докарат интернет, понеже съм пробиван, го намерих, горих лично в офиса, казах кой ви е шефа, звънах на някакъв там, него го питах кой му е шефа и докато не стигна до менеджера. И менеджера каза, Ами да, ние по принцип не го предлагаме, защото струва повече пари, ама. Че не Ш... Да, ако ще платите, ще оправим нещата. И управиха нещата и аз му имам номера. Да. Тоест, просто са го дали за служебен на нея. Той може да е отпуска да. човека. Но, въпросът е какъв е? Че ето, сега имам номера на менеджера. Мога да звънна и да Получка, кажа, обариме се, даже мога да му пратя разговора, обариме са ваш служител, който е изключително незапознат с това, което продава. Не го знам кой е, не искам даже нещо лошо за него. Да. Но мога да ти пратя скрипта, няма да ти кажа един да не разбереш, кой е бил на работа. Да видиш как са скрипта, това за скрипто Той, е той най-вероятно, си е наясно, човек, че. Аз съм уберен. Той да, като е, сто обаждане да, 99 да, клиента нямат да, никакъв резултат. Да се върнем на темата с проблемите нали, нали, с проблемите на успешни хора. Чи, примерно, нали, аз веднага го виждам къси. Той може би има този проблем. Той го има 100% и не мога да го реши Да му го решим. Това съпитам ти той кажа. Той осъзнава, че го има. Кое е хубаво. той да не осъзнава, като и да му помогна да го осъзнае. И всъщност по този начин, правилно за курса мога да спечелим клиент. И ако човек така вижда света, то е. всяка е една такава ситуация, която се случва, да я вижда като възможност за подобрение на нещата, те парите почват да идват. Нали така, защото сега ние, ако, идем, ако им решим на проблема на в компанията. Да, на тия, които се обаждат по телефона, нали, Защото това е относително елементарно проблем, който има. Не, да, не е толкова сложно решение. Нали? Изключително елементарно. А, така. Това означава, че ето, оттам се изкарват пари. Оттам, съответно, те хора стават доволни, нали, Те идват препоръки и по този начин работят нещата. Аз винаги не съм си мислил, че... Нали, защото аз не се занимавам по принцип с професионално обучение по търговия. Курса по търговски умения го направих, тъй като имам много клиенти, предприемачи и свободни професии в, като консултант финансов. Що съм ходил на безброй обучение по търговски умения и те просто много рядко са достатъчно практически насочени. В на смисъл, Какво искам, искам да кажа, не че не са добри, искам да кажа, че повечето обучения по търговски умения са направени за хора, които вече разбират нещо от търговия, това искам да кажа. Тоест той вече човек работи нещо такова и надграждаш нагоре. Да, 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 да кажем, да аз сега имам няколко приятеля брокери. Да. На които като им казах, веднага казаха влизам. Защото той реално знае, че една сделка да сключи после Точка, повече. Да. да. един клиент да, да приеме. Точка. Докато супер. при моите клиенти, които са по-обикновени хора, така нещо са брокери, нали, те някой няма това, разбиране, че нехай нали, трябва по-базови познания, разбираш ли? Те се и, и чудят за какво е тая. Тоест е на един да. човек сяга, който работи в автосервис на него, за ко само тези умения. Ами, виж, нали, той, той е, си го задава това като така въпрос. Така е, но просто да се замисли с приятелката си, с дъщеря си, с приятелите си, дали според него, ако си подобри начина по който комуникира с тях, това ще, ще доведе в следващите 10 години до подобряване живота му. Тук е ред да я за препоръчам една малка книжка. Е, как да не съм чела? Аз моя курс силно я препоръчвам. Даже някои от лекциите ми, нали? Някои от лекциите, които са в курса, са по тази книга. Да, а, е основно книга. Как да печелим приятели, да влияем на другите. Да, на на Карни, ги. Препоръчвам да я прочетат да, да, хората да, силно. Тя даже е тази. Сега ще кажат гледай, той ни е А, Аз ги чета на, на английски, за да се упражнявам английския и после си ги купувам на хартия. тия които ми харесват най-много, тази си я купих миналата седмица. Наистина още не съм чел на български нямам търпение да стигна до там, може би до година. А, е, супер, е, да. Скоростта с която се но а, хубаво е човек наистина да има комуникативни умения, защото иначе целият му живот просто заминава надолу. Значи, само, извинявай, че те прекъсвам, като казах Карнеги, нали, тази книга. Уорън Бъфет, същия филм, за който говорим, в кабинета му има само една като диплома, нали? И той, журналиста го пита каква е тази диплома, защото е само една, нали, най-вече. И той казва, виж, аз много обучение съм много през живота ми. Но само едно нали, има наистина голямо значение за мен. Това е обучението при Дел Карнеги по комуникационни умения. И това а, е не. дипломата, разбираш? Да. Орън Бъфет. 50 някоя година го е карал, нали се сещаш? Или там, нали, 60 някоя. Така че, какво да говорим? Нали? Комуникационните умения са в основата на живота и търговските умения често се разделят, както, нали, както сме сговорили, финансите, но често се разделят от економиката. И затова става така, че има колеги финансисти, които Просто не са много добре подготвени икономически оттам нали, някой правят се допускат някои грешки нали, при изготвянето на финансови планове. Ма то се случва във всеки един сектор по света да, в момента. Така, да. Аз ти давам пример с сервиза, колата ми спря зарежда, спирам в голям сервис. Някъде там. Няма да им правя антиреклама, въпреки че заслужават. Спирам в голям сервис и за, за един човек казва, няма проблеми. Ей, сега ще я замерим дали. Е, после ще правим диагностика, ако не зарежда. 10 минути са чуди моята кола е 150 годишна, нали? тя е мухикан, последния мухикан като мен, нали? само че при колите, като динозавър е. И всеки би трябвало да може да я замери. Той не е някакво последния модел там, нещо Тесла, примерно. Мъч са мъж са езика втори. Втория извика трети. Третия дойде, нали, вече тримата. Третия взема същия мултицет, който втория е държал, който първия е държал. Звънна по телефона. И успя да замери колата, след като вече получи инструкции. И се оказа, че просто един е гумаджията, другия е механика ред прави двигателите, третия е третия ред прави ходовата част, а съзвонна на четвъртия ред е на почивка и всъщност той замерва колите. Ама това не трябва да е така, е ти ако цял ден си в един сервис, ако работиш този сервис цял ден, ето аз закарах моята кола сега в Шумен, за да оправят същото, защото ние с е уникално го оправиха. Да. Продадаха ми рециклиран продукт за нов, няма е значение. И сервиза, в който хоря, той не е сервиз за гуми. Те нямат машина за гуми ми праща една снимка на... Даже е тук ще я качам снимката, да кажа едитора. Праща ми една снимка, как в моята чисто нова гума от при две седмици ми са доплака, се е забила една средло такова, някакво, как се говори, видя. Да. И ми пише, трябва да се опрай. И аз му казвам, ми опрей го. Той ми пише, а, зависи как искаш да го оправя. Ако искаш да го оправя фитил, ще го направя на място. После ми праща снимка, моля да изкарат снимката, как е вкарал на това и изкарва фитила. Ако искаш обаче да стане по по-добрия начин, ще трябва да се махне гумата от колата, да се демонтира и да се сложи от заре лепенка. Обаче аз като се сетих, че хорих на 4 сервиза за да стигна до баланса, без да ми тресе колата, защото да. просто са уникални да. и, и, там са супер уникални, си казах, пре светил, защото просто всяко е демонтират, <laughs> <и> я монтират, <laughs> почва другия проблем с тресението. Нали. И тук нали, за какво говорим? Пак нали, проблема никой не се интересува от работата на другия, Дошка. от как да се разшири познанията. От... Аз търся една голяма фирма, е, изнасяхме парфюми. И съм намерил най-добрата фирма. Цени, бижу. Асортимент, огромен. Неща, които никъде ги няма. И звъня по телефона и ми казват хората, или къде се във Варна са намира склада. Ела ти, новия склад, е там не знам къде е новия склад. И съответно, чува са новия склад. Пък това всъщност е има ли два склада, просто вече всичко е там. Той склад, е 10 да. години там. Да, да. Това го разбирам в последствие, обаче негоден, трябва да намеря новия склад. И отивам. Вече съм на улицата. Виждам къде са тези складове, за които говорим. И влизам в първия склад, защото те са пет склада, зелени, те ми казаха, нали? Третия ли не? Втория ми казаха, ама втория не знам откъде къде. Влизам в съответно втория, който си мисля, че е техния. Аз всъщност влизам в а... четвъртия по тая лойка. Да. Отварям вратата и казвам, добър ден търся фирма или коя си, новия им склад, може нали, да ми кажете къде. С кого се занимават? Викам парфюми, кремови от 15 години на пазара. А, не, тук няма такава фирма със сигурност. Викам, добре, ще питам със едната врата. Въобще забравям вече кой е номер. Аз се притесних, че съм на друго място. Отварям. Добър ден. Фирмата, парфюми, кремови, гелове нали? това онова. А, не, не. Тук няма такава yeah. фирма. И аз решавам да го питам този човек, защото го виждам, че други работи прави. Викам, а вие от кога аз тук? Аз викам, работя тук от 5 години. Викам, значи си сте сигурен, че няма фирма. Сигурен съм. И при да звънна, викам, ще вляза в сената врата и те са там. <laughs> и аз викам, много се извинявам, вашия е нов склад от колко време? Ами 12 години стана скоро, просто стария беше на 20 години и ни всичко mm -hmm. преместихме yeah. тук, нали? защото е достатъчно капацитета му, разширихме го там, сляхме го с отзаре, седи се. И аз викам, значи ви сте тук от 100 години и човека е 5 години, другия не го знам от кога и не знае, че ви сте тук. И те казаха, ами той не е тайна, то всеки ден спира камиона с лепенките, да, с, нали? Да, да. просто той не се интересува. Него не го вълнува. Той си хора на работа, влиза се, се Същото е като то с гумите. Той се сменя гумите и Та, като за трябва да. да, да, видя една кола да ли зарежда, което не е чак супер технически. сигурно може ми ни с тебе да се науча, е, решим. Да? да, той просто излиза, защото трябва да свърши работа, иначе шефа ще го пита, добре, не може да замери динамото за да, такова. Излизай, Гледа, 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 гледа и казва ми, чакай, колега, да го прави, колега, колега, ела така е, дали тръбата да обикалят, и аз вече си мисля, защото то, аз ги намерих по ревитата в Google и не ги знам, в друг град съм, за първ път колата, нали, пише отиде в сервис, спешно, червено там, нали, и, и, и си викам на кола, викам край. Е, тук си един Или платформата от каската, или мислим нещо, нали? И почвам да звъня на сервизи, защото вече търся сервис от другия край на България. И това е голям проблем. Голям е. Той. Който там... се задълбочава. Виж, той може би се задълбочава за тия, които. За някои хора, нали? За някои хора, всъщност, може би за голяма част от зрителите, всъщност се решава в този момент, защото той това е решение, Цецо. Да решиш да виждаш проблемите като възможности. Просто решиш, бе. Не казвам, че ще успееш от ден, но това е като да решиш да ослабнеш. Нали? Ясно, че няма да стане за един ден. Но като вземеш решение да ослабнеш, примерно, 30 кг, за една, две, три години най-вероятно ще успееш. Така е. Също е тук, ако човек са вземе решение да вижда проблемите като възможности, за една, две, три години най-вероятно ще научи на това нещо. И просто трябва да намери правилната методика. Тук да се върнем на методиката, защото ако човек няма правилната методика, трудно стават нещата. Примерно, както той е ментал коуч, който сега нали, с него ще работя, то се вижда, че има методика. Нали, мен, като човек, който ползва методики, ми е ясно, че това е все едно по, точно по по книжка. По книжка, да, по скрипт. Нали, да. Но това не това променя факта, че то работи. И то ще работи, ако той наистина ми се чувства в този момент и иска да ни помогне, ще работи, ако няма му показа за мен, но просто го прави, защото така пише в книжката. Пак ще работи. Пак ще работи, той в двата случая ще работи. Защото ти за получаваш отношението. Ти получаваш отношението, което ще накара да се почувстваш човек. Точно така. И, и да направи проби в тази ситуация, нали, че, в неговия случай, чисто психологически. И съответно ако човек достатъчно дълго се едно съдържи по този начин, нали? като него все едно работи по определен метод, той почва, тя някак се вплита в живота му отцето. той е, почва да. да. го живее. Той в един момент вече наистина ще се чувства и най-вероятно, конкретно той, защото е много добър, най-вероятно вече той наистина се чувства на хората. Наистина не, не ми се чувства на мен в Емпатията ситуация. е нещо, което се учи. Още така. Емпатията се учи. Да, то всяко нещо се учи. Защото, защото аз съм роден, нали, въпреки че Радушев, нали, като да. да, Радушев така готина да. фамилия. А, аз съм роден като човек, който винаги си гледа интереса. Тоест аз не съм чел изкуството да бъдеш егоист и после да стана такъв. Аз си бях такъв. Винаги да. съм си гледал си интерес първо в в, в си години. Сега нямам точно тая парадигма, защото да. тя се промени с времето, но роден съм като човек, който се интересува първо от себе си. И като изключвам сегашната ми приятелка, нали, всички предни приятелки са си мислили, ако ги питаш, мой, и ще ще кажат, че аз съм абсолютен е гост и ме ме интересува само мен. А то не е така. Нали, защото аз съм осъзнал, че както Юли Тонкин често казва, нали, от някъде го изел сигурно и той е много интересно съждение, че като пада самолета, първо трябва да сложим нашата маска, после на маската на детето до нас. Защото ако ние не си сложим маската и тръгнем да слагаме неговата, може да изпаднем без съзнание, умира и то. Тоест да, да. .е. и при животните това е много силен инстинкт. Лъвицата като са дави малкото лъвче, ако тя не може да плува, няма да скочи. Обаче майката, защото инстинкта за съхранение на детето е много висок при хората и ние сме забрали другите си инстинкти, ще влезе да го спасява и ще се отдави. После ще влезе и бащата да ги спасява и той ще се отдави. Всички ще влязат и се отдавят един след друг, осъзнавайки, че ще се отдавят. И тук е, е два разликата. Нали? Тоест, аз съм роден с много малка емпатия. До преди да започна обучението и като започнах обучението, започнах да говоря с клиенти, тя се обаждам на всеки мой клиент. Точно това, което ти казваш, казвам го от личен опит. И започнах да усещам кой какво мисля, кой какво чувства. И само по едно ало, аз знам той е човек дали в момента иска да си говори с мен. И да, като не да. иска казвам искате ли да насрочим да срещата за друг ден. А, но, но а, всъщност колкото и странно да звучи ти почваш да го преживяваш да, ти преживяваш техните проблеми ти преживяваш техните успехи те ти пращат понякога аз много се радвам някой път а, често се случва напоследък получавам нещо по почтата което не знам от кого е някой е решил да ми прати нещо да. той човек той първо е получил осъзнава че трябва да даде принципа на реципочността, който също има го има в курса да. Осъзнава, че той има нужда и да даде, не само да получи. Защото ние, край на краща ние сме хора. Ние сме щастливи, когато можем да дадим. А ни обратното, ние като взимаме. Но, но за да можеш да дадеш, трябва първо да можеш да от някъде да го вземеш. Тоест ти трябва да имаш за да дадеш. Аз оценявам много, че ти ми подари, да кажем, палто за 1000 лева, обаче ти това палто, за да можеш да го позволиш, ти си бачкал. Тоест не би ми подарил палто, което нямаш. Няма Диадори. Тоест ние първо трябва да дадем, трябва да имаме. А за да имаме, първо трябва да прочетем, да видим, да минем, да Точка, натрупаме. Да. да... И, и, и тук е едва нали, формулата. та защо че го казах? Защото емпатията я има във всеки един човек. Всеки един човек може да пита някой как си. Обаче ако човек не го осъзнава, то той винаги върви в гледа себе си и всички други са му виновни. Да, и целият си живот го караме в този тунел. И аз съм 100% сигурен, ама 100% без да познавам нито един от тези хора, които са книгите. Тук нито Арнолд Шварценегер познавам, нито... Елан Мъст, нито, нито един от тях, които ги говорим, нито Фил Найт, никой, нали? Да. Абсолютно 100% съм сигурен, че всеки един от тях, ако изпадне в ситуация, в която види някой, на който трябва да му помогне, ще се спре скъпата кола или там ще кажа на отби, ще слезе и ще помогне. 100% съм сигурен. Дошки, без да, ги познавам. Те няма да са успели, ако не са такива. Точно, ако не виждаха, ако нямаха желание да решават проблемите на другите хора. Аз съм абсолютно уверен, няма? че всеки един ще се наведе да помогне, когато може. Това, Точно няма смисъл не, да коментирам. Да, да, да. Не ги познавам. Сега някой ще кажа, да бе, ще помогне на някой баба, приятелно деца, не може да се изправи. 100%. И да помагаш на хората е навик. Това е навик. Или го имаш, или го нямаш. Това е. Да помагаш на хората, е навик, съответно, човек, който има навик да помага, той помага. Ако няма навик да не помага, и няма такъв вариант. То просто е невъзможно човек да се опитва професионално да се развива в тази посока, а пък да не го прави от дома си, или с приятелите си, той то просто няма как да стане. Съответно, защото и навиците са, които, които са в работа, такива да са се в семейството. И обратното, нали, те просто се пренасят. И затова става така, че когато човек се фокусира само върху печалбата, да речем, или върху някаква така паричен, паричен, измерител на, на успеха, той го изкарва, да речем, да не, и обаче имаме семейството му се разпала. Да, така е. Защото жена, когато ти е постоянно, ти не помагаш къщи, той е кога да ти помагам, нали, ти дам пари, наехте е там градинар, чистачка. Да, тя жена му и децата, дали, може би не им трябва да толкова градна реч нали? Аз имах няколко срещи. Не, че е лошо, да не ме разберат Няма лошо на нали, човек да, защото това също са работни така, няма лошо човек да има екстри, когато иска да ги има и когато може да си ги позволи. Въпросът е, че тя не мога да замени Точно. себе е, си, нали? Е, това ще чака да дам като, като пример. Аз а, правих няколко срещи с психолог а, по едно време. Имах някакви въпроси, на които трябва да се отговоря. Трябваха ми професионални съвети. Намерих такъв човек. Имаш един-два сеанса, в които аз говорих конкретно за отношенията между Хората и с децата, с жената, беше ми много интересно. И от любопитство започнах да питам много неща. Хорих специално за да питам. Тъй като той има и много литература, ама тя и литературата, не е литературата, ние винаги я разбираме по начина да. по който то... Едно е да я пише психолог, друго е да имаш конкретен въпрос към да. човек да ти го обясни. И тя точно това каза. Жената, тя беше жена психолог, че децата много често отиват с родителите си на психолог. Родителя каза, но той има всичко. Ето, има най нови iPhone, има най-новия компютър, има обувки, има не знам си какво там, купих му всичко, което иска. И тя пита, детето имаше всичко. И детето казва, аз искам да му обичат. Защото детето знае какво иска. Иска да му Та, обичат. Шки, Тоест, ти не можеш, нали това се случва особено при професиите, където някой пътува, да кажем, на кораб, 6 месеца го няма, или е ти 3 месеца го няма, или 1 месец, връща се за седмица, пак го няма, 1 месец. Той се опитва това, че изкарва добри пари, да замести отсъствието си с да му купи ново колело. Ама детето не винаги иска новото колело. И, и казвам го с децата, защото големите сме същи тема, не го осъзнаваме. Да, да, точно. Имаше едно упражнение, което правихме пак в е, едно такова обучение, е, което като го приложихме на един колега, който искаше къща и кола, след упражнението, което проведахме, това е на базата на разговор с него, се оказа, че той иска жена и деца. Извинете. То, Тоест, оказва <laughs> се, че искането на жена и деца, мозъка му го превръща в финансово измерение. Да, колата за да намери това децата, въраги, да. Колата, да, колата за да срещне жената да. и вече жената с колата да я закара в къщата да направят деца. Нали? Да. Обаче, колко странно звучи. И сега разбира се, ще ме нападнат хора, които не го разбират и ще напишат отдолу, не си прав. И, и миналия, миналия подкаст някой е написал, ама тя жената избира мъжа. Но не е така. Можем да спорим цял рен, нали. Но това е друга тема. Въпросът е, че за да си истински успешен, ти трябва да знаеш потребностите на хората, да можеш да ги задоволиш и чак Още. тогава ставаш успешен. Само да вметна, че това е абсолютно вярно, което казват кощо що за семейството, нали, за липсващите родители, основно мъже, масово. А, но, но дори вкъщи да е мъжа, примерно да присъства физически, ако той няма фокуса да решава проблемите на семейството, пак не работи. И аз имам такива приятели, които между другото да, са доста заможни някои от тях. Един конкретен си. Олен, му бях на гости. Аз само влизам, разбираш, в двора на къщата. И виждам безброй проблеми. И, то, и, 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 и това са проблеми, повечето от тях съм сигурен, че вбесяват жена. Сигурен съм, аз същия жена и знам горе как функционират жените. И то няма лошо да е така. В смисъл, човек не може да реши всички проблеми едновременно. Като влезе в моята къща, аз и в моята къща виждам много проблеми. Наре, како, да. В моя двор. Които дразнят жена ми, нали? Въпросът е, че... А разликата между в моята ситуация и неговата е, че аз наистина виждам тази ситуация и тия проблеми, ги решаваме един по един, Тоест .е. аз виждам ги, да, приемам ги, че това са задачи, подреждам си ги по някакъв начин и почвам да ги решавам тия задачи. И това е комуникирано с жена ми. Това знае. е нормално, да. Да, тя, вижте, това, ще го направим така, тогава, нали, нали, просто нещата да се подреждат. Докато в неговия случай той, той не ги вижда, разбираш. И дори жена му казва нещо и той, той просто от тук е влизал, тук, е, тук е, той не го чува, не го регистрира. Защото не иска. Да, няма това, не иска. Рано или късно Хоризон, ще стане. Хоризонт 5-10 години не е ясно как завърши, нали? Не искам да. Да, да, защото е с натрупване. Еми, да, не е ясно как завърши. Сега така. може да, пред, да изтърпиш време, но един човек да прави нещо, което не искаш. Да. После да почне и второ, почне да почне и трето, а в един момент става много и. Да, и прямо той е много успешен в бизнеса, който прави, но той е бизнес му е такъв спекулативен, нали? Не е базиран на решаване на проблеми на хората. И той няма никакво отношение към проблемите. Той си го знае, нали? просто си осъзнат за това нещо. Е, той, ако имаше, ще и семей няма живот О, да е. Точно така. И тук се връщаме за това отношението на богатите хора към проблемите. Дали забогатяваш, решавайки проблеми на хората, или забогатяваш, защото просто си по-умен от другите, да речем, в тази ситуация. И това е голяма разлика, огромна разлика, защото ако, ако забогатяваш, решавайки проблеми на хората, всъщност си като той е там, дето е гол, са го пуснали в нищото и след 3 месеца има 100 000 долара ти си човек, който решавайки проблемите на хората, просто може да, нали, да създава потенциал. А той не може да фалира, той където и да го прати, ще се адаптира а веднага. Той може, но просто това не е важно за него. Нали? <сък> докато ако един спекулант, колкото и умен да е, нали, му изчезнат условията за спекула, защото те спекулата винаги се случва в някакви условия. <съпълзвър> нали, да, да. Има някакви условия за това. Ще минат, минат 3-6 месеца, той ще умре от глад. Примерно, Ако не са закрепи нали, да излъжи нещо там. То, даже това няма значение. Той е дори спекулата е от такъв тип, че цял живот да може да я прави, защото има и е такъв тип спекули и е такъв тип ситуации. Той е просто цял живот, че има една така един потенциален риск в другите аспекти на живота му да не върви. Конкретният мой приятел е в момента с са втора съпруга, са само да кажа. да. Нали. So, yeah. От, относително от, от скоро, нали? И сега ще видим. Ще наблюдаваме следващата година, какво ще се случи. Но просто е така. Навика да се решават проблеми, всъщност прави успешният човек успешен. Той не ги вижда като проблеми, той ги вижда като възможности. Възможност да подобри себе си, възможност да помогне на някой. То някой може да е екипа. Аз спомням, когато почнах моята работа в Together, когато станах консултант, за мен беше такова феноменално усещане, защото няма преди това не съм такова, че всъщност моята зада... моите сено стажанки колеги, консултанти, които аз обучавам в моя екип, всъщност трябва да са най-добрите ми клиенти. Се разбира, че т.е. та идея, че аз за да мога да съм успешен в работа си, трябва да направя така, моите колеги да са максимално успешни. Аз това никога не го бях имал като преживяване това нещо. Нали, че всъщност двете неща са вързане. Знаеш ли, за, за, последната една година, значи сега сме август, за година и три месеца, в екипа от България говоря само, за видеоедитинг ще кажа само, защото нека нали, да ги структурираме са влезли четири човека. Нито един от тези четири човека не е имал, всъщност не един, не имаше малко опит с обработка на някакви видеа за, за, сватби. Тоест, трима са били без никакъв опит. Четири от четири нямаха никакъв компютър. Работяха на лаптоп, който е супер зле. Като с последния почнахме работа вчера и днеска след като приключим, аз ще отида да му занеса компютър. Не го, казвам, защото, нали, о, ця ця е велики, има компютър. А, ами, те идват, защо започват работа? Първо да почнем от там. Защото идват и казват, между другото търсим хора. Ако някой има желание, support няма значение дали може. Защото за мен е важно човека да е човек. Другото никакво значение няма. Да. Няма значение дали има компютър. Защото да. ето вчера ти казвам реално, запомни смисълта. Да. вчера е последната случка, при две седмици се появи новия колега, който от вчера реално официалния колега. И каза, имам нужда от дропшипинг. Искам да правя дропшипинг. Питах го защо. Той ми каза, трябва ми пари. Дадах му там материали, гледа материали, каза, нали, аз му дадах първо безплатен курс, му казах, виж, не купувай нищо, изчакай. Вчера говорихме вече с него. Той каза ми, той е дропшипинга, трябва тук инвестиция, има риск, има това, има това. Викам, да, той вика, не аз стане веднага, викам така. Е. Той вика, ми обаче, ми трябва нещо веднага. Има ли вика някъде, къде да почне веднага да вземам? Ясно викам, да. Може да почнеш при нас да работиш. Нали, той се запознава с друг член от екипа, имам му някакво доверие. Той вика, добре. Обаче, после в процеса на разговора се оказа, че е с 10 годишен компютър и просто това, което трябва да прави, може само текст да пише, той е грамотен, обаче с този текст не може да изкара достатъчно, пък той иска да минава по пътя да изкарва пари, да спестява, а други работи да прави. И аз тук мислехме, мислехме, пък тъй като и на приятелката ми взех един компютър да ми помага, пък ние няма лаптоп да остана в момента не използваем, тя пък вика ми той, защото понеже е бързах, ние, нали, вика ми. Мога да се лиша от този лаптоп за половин година, да му го дам на него. Ние го купихме преди 3 месеца, той си върши работа, нов лаптоп хубав. И аз викам, що ми ти искаш да му помогнеш, защото останалите аз съм ги купил. Всички трите професионалните. Тя вика, искам да помогна, вика, защото той има нужда от помощ. Той ще оцене. Викам, добре, и сега не иска отиваме да го занесем, защото тя не иска да си праща стоките по т.е. лаптоп по еконта, но какъв? И аз говоря с него и той ми вика, ама не ми да става много, вика, първо курс, после компютър, после ще ме учите, защото аз не знам какво ще правя, вика, пък виж ме учите. Аз викам, не викам. За мен единственото условие за успех е да има желание. Точно така. Ако имаш желание, нищо друго няма е значение. Той е човек, ще го оцени. И той ми предлага, вика, аз искам да работя безплатно, докато... Нали, не видиш, че мога, викам, не. Ти ако не вземаш пари, няма да се чувстваш добре. Кой работи безплатно? Кой ще работи ако безплатно? Работа, да, дни. трябва да му се плати, да. Не и да не свърши работа. Самото време, което отделя за да се е, учи... Е, това вече ти се решаваш. Да, аз, но... Тук но имаме политика. Добре, окей. Да. Okay, не, не е така. Никога когато почвахме нещо с тебе партньорски, ти какво каза, той е партньорски идеята, е моя, маш ще се плащам докато тръгне. Да, нали? да, въпросът това е, е, че аз не се обучавам в случая. Аз ползвам продуктът в тази ситуация. Аз плащам, защото не мога да го правя. Получаваш услугата. Окей, Дара, да, да. да, така. Да. Влизаме на едно. Нали, но, но Защо казвам? Защото всеки един човек, с който ни започнем работа, той влиза по някакъв начин в нашия живот. И ако ние подходим с, към него чисто човешки, то той при всички положения, той ще остане често човек с нас. Да, да, точно. Ако ние започнем, кои сме ние, къде си ти, къде съм аз, както почват повечето, той човек той няма да има нашата мисия, няма да има нашата цел и няма да има нашата мотивация, няма да има желанието за развитие и той ще стане точно както са тия в сервиза. Единият ще се сменя гумите и ще казва 5 часа е. <laughs> Утре, ала, е, защото е 5 3. Да, да, Ако обаче се отнасяха с тия хора по начина, по който трябва да се отнасят, той в 5.30 ще каже, шеф, е тук дойде един клиент до 5.20, ще го обслужим, няма проблеми. Нали? Защото той завижда да, да, същото да. отношение. Човекът е толкова добре устроен, колкото са добре устроени хората от средата. Му. Да, още да. Между другото, всякато го каза, защото, а, нали, защото, десполз... и преди малко трябваше да се запомниш. Да, се запомня да използвам възможността да кажа, че също си при нас не през цялото време. Нали, на мен ми трябват хора за моя екип. Ако някой има желание да се развива в посоката като финансов консултант, ние имаме стажантска програма, за която може да кандидатства. тя е, като програма е напълно безплатна, но има една уловка, трябва яко да се учи. И при нас се заплащана на постигнат резултат, нали, специално, защото ние сме брокери. Да, да. Въпросът е, че... То и аз не раздавам компютъра, да не си помисля, някой и сега ще го пише и ще го за 10 или една машина. Да, и тук си много прав, че... Единственото, което трябва да се гледа е човек дали има желание. Защото при мен са идвали хора, които... доста хора се извъртели за тия години. Защото нали? нашата професия е привлекателна. Тя е такава, е, доста пари могат да се изкарват, ма, дългосрочна е, нямаш работно време, нали, моде да я практикуваш от всякъде, но има такива много... Яки плюсове. плюсове. плюсове на пръв поглед. Да, точка на пръв поглед е много добре. Въпросът, тънкият момент е, че човек трябва наистина да се научи да го работи. И са идвали при мен е хора, които наистина имат много добри показатели, така да кажем хора, комуникативни, харизматични, интелигентни, бързо, нали, има такива бързо възприемащи хора. Нали? Штрак, штрак, му го веднага, го схваща. Искаш маля, то ще ги уби. <съща> Обаче, той няма желание да се развива. Той има желание да прави каквото той си иска. Или да, прави каквото той прецени, че е правилно за неговото развитие. Все едно. Нали? Никаква дисциплина, никакво постоянство, няма методика. И в масовия случай тия хора не завършват добре. А в същия момент хора, които началото са нямали никакъв потенциал. Аз нали, имам няколко такива, които са много добри примери, по различни причини в началото се изглеждали като Нали, Примерно, един я даже наскоро, защото го, нали, ние правим такива ежемесечни семинари и го наградиха на нали, цял точно този месец. И спорам, че а, а, този Иво, нали, Ивелин, чете там за награждаването, нали, защото той ги награждава И чете името и такъв. Чете. И не може да повярва ви Еди, кой си? Такъв ниво повярва. Даре, да, не, ще го награждават. Да, да И вика, и такъв става, нали? Той идва и той казва, маля вика, трябва да си призная, вика, приятели, пред всички, като той през каза. А вика, признавам си, че, нали, знаете, някои хора почват от нулата, някои от, прямо Нали, един километър напред, два километра напред, нали? Зависи кой е къде е да пистата, нали? Някой по-напред, някой на стартовата линия. Вика, нали, този вика, нали, нашия колега, той беше 2 км след, зад стартовата леда, като почваше. И вика, признавам се, че сърдечно, нали, каза, че аз се бях отказал. Не вярвах, че той ще успее. Нали? наистина, признавам се, че не вярвах. Но ето, аз загубих вяра в него, но той не загуби вяра в себе си. И ето, че всъщност нещата се случват. Тоест, истината е, че човек трябва има желание. Има ли желание? И ако има кой да му обърне внимание, разбира се, сега, в нашата фирма, просто на хората, които, както в твоята, хората, които имат желание, му обръщаме внимание. Нали? Това е. И тогава наистина нещата се случват. Обаче това няма ли го? Мога си всякакъв. Най-големия нинджа не <съща> завършваш добре накрая. Мачка, аз трябва да си призная как почнах с дропшипинга. <съща> добре. Понеже изпитвам такова желание. Същност, аз работих дълго време в една фирма. Дълго-дълго, три месеца в офиса в Шумен и докато учех като студент, при това съм се занимавал много години с афилиет маркетинг, даже скоро качих историята си. А, историята ще оставим. Четвъртия линк в ще, ще, сложим историята на цвета, но това не е важно. Аз учих ти, може би знаеш, аз съм завършил компютърна информатика, софтуерно инженерство, софтуерна архитектура, почнах да работя програмист в една фирма, още докато бях в университета 3 месеца в офиса, после дистанционно, защото американеца закри офиса тук. Поддържахме най-големия сайт за гривни света и аз просто след 3 месеца в офиса, просто казах, аз повече в офис няма да работя. Не мога. Не искам някой да ми е шеф, не мога. Нали? Просто така съм устроен. Нищо лошо. Нали? Да, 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 При това съм си правил маркетинг и други неща. Печелях добре, просто реших, че ще работя невероятно добрата работа IT специалист. Много хубаво. Да, е Болита хубава. главата, особено за хора като мен, които не могат да легнат докато не решат проблема, то винаги има нещо за да решаване, аз не мога да спа. С месец, не съзне. И реших, че ще работя от къщи. Докато работя от хора по семинари, хора по срещи, имаше мултилевал маркетинг компания, която тръгнахме да, да се обучаваме там при нея и срещам човека, който ме открихна за дропшипинга. Обаче аз тогава бях с много, много, много лош английски. говорим му. Значи разбирах, нищо не бях казвал на английски през живота си. Можех само да пиша, ако някой ме пита нещо писмено да отговарям. И бях изключително дървен от към гледна точка на продажби, на разбиране на нови неща. Абе, пайте специали, само обашното ние с дето намират готови алгоритъм, копи да, толкова са Класическия, да. Ето, не, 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 че не съм хора по олимпиади, такива неща, просто имаше неща, които ако трябва да ги направя сам в нов интерфейс, приключвам. Има зеха да дропшипвам. Тогава имаха там някакъв доставчик в Америка, и в, от Китай също, от чува предимно. Има зеха да дропшипвам. И аз бях такова дърво, че човека, който мазе Борис Гичев, той е по семинарите, който е гледал обученията за дропшипинг, който ми е много, много близък приятел, преди 7-8 години е тази история, такова дърво, че той след две седмици започнаха да ми звънят само хора от екипа, ние бяхме 15 човека, той не ми, въобще не ми вдига. Аз го питам и ние същи неща, опитвам се да се науча, нали, 20 и няколко годишен съм, не съм някакъв да не мога, програмист съм, не съм толкова, просто тези неща не ми се отдаха, ама тотално, тотално. И аз говоря с Теодор, имаше едно момче тогава, викам, Борис, викам, не ми дига, викам, така, от две седмици да не е нещо болен, нещо да не И той вика, не, вика, ще кажа, ама а, той вика, се отчая, вика, сметна, че ти няма да се справиш. И понеже вика, ти обяснява и ни същи неща по 16 пъти, вика, нали, просто помолим, а вика, ни вика и там Сашо и другите, ти да, помогнем. Да, внимание, да. да. И мен толкова сгадно ми стана, нали, че той просто ме е защото аз не, не се справях, ама въобще не се справях. просто си знаех моето си. Аз съм малко такъв корава глава. Може би оттам е дошло всичко. Не съм сигурен сега, зато и казвам, че не съм бил адаптивен, да кажем. И продължих да бутам. Три години по-късно, той този човек ми беше първия клиент на софтуера за дропшипинг, който създадах. Нали? Ама това не стана само. Да, да, да. Тук смея да твърдя, че без тия момчета и накрая даже аз направих нещото за себе си, с мой най-добър приятел, създадах ми го софтуера. И той Борис се появи и каза, Борис, Цецо, напрей го на сайт вече, човек. Аз имам тук не 100 човека, ред веднага ще го купят. Напрей го на сайт само и само да го ползваме, то нямаш тогава софтуер. Да. Та, ето, че, и, и тук тя е скоро имахме при една година, миналата година правихме барбекю в шумен, той идва, нали, са жена, си, с жена с двете деца и така нататък. И, и ми каза, вика, призна аз за това сега каза, да, не, че да, да. съм го мълчал, не нали? съм го споменал. И каза, цецо, да знаеш, вика, никога вика, не съм вярвал. Вика, че ти ще направиш нещо с дропшипинга, а пък вика съвсем вика не може вика няма вика човек, който да ма по него време да успее да ма накара вика, че ти някога ще станеш ще напишеш платформа, която аз съм и първият клиент и един ден вика ще да вика тук тия хора са събрали, дето, продават онлайн да, и вика да. ти ще си ги научил, да, защото да. до такава степен аз не можах да продавам, пък камо ли да ги науча, обаче има едно много важно правило, когато говорим за предприемачите и като цяло за обученията и е във всеки бизнес аз не съм най добрият онлайн търговец. В никакъв случай няма и да бъда. Ако има търговци, които са 10 от 10, то аз може би съм на 4 или на 5. Обаче, желанието ми да го споделя а, спрямо останалите е много силно. Точка. И, и другите, които са 6, 7, 8, те толкова много искат да продават, те нямат време да споделят. Те си продават хората. Затова може би аз съм най-добрия който иска да сподели своите знания, да. но не съм най-добрия търговец. И това е много важно, човек да го осъзнае, че той може да не е най-добрия монтьор, най-добрия заболекар, най-добрия лекар или най-добрия какъвто и да е там в неговата област. Обаче ако той подходи правилно към клиентите си, те дори да са издъни като сервис, те ще се върнат. Защото моя сервис, който хоря в момента и новия, който при колегата, който е почнал обучението, ако те ми бяха наранили ремака, те ще да се обарят и да кажат, аз бърках, нараних ти ремака, и ще сложа нов за моя сметка. А е сервис, който ме излага, нека нека да въртим този подкаст, къде не го, аз ще им пратя да гледат мучета, е сервис, който ме подвери, каза, ние ти сложихме стария рема, който си беше твоя. Няма ние го объркахме, няма ние нещо сбъркахме, няма, нали? Да ние, Тоест, т.е. те ни могат да поемат да, отговорност. Да, да. В краткосрочен план това работи, в дългосрочен всички знаят, че си мошенник и приключваш. И виж, това е много, тази е е лична история, много яка, но ти благодаря, че я сподели. И също е много показателна, че отново, успешните хора виждат възможност в проблемите. Защото ти си имал някакви проблеми, така да го се изразим, нали, свързани с продажбите и така нататък. Даже, нали, <laughs> човека не е вярвал. Обаче ти всъщност не са предал. Защото можеш да кажеш, не, аз няма никога. Ще хора там да купирам а, кодове и съм си до края на живота. И ти всъщност си, нали, не, са, не са отказал, положил си напред, видял си някаква възможност в проблема, съзнателно или подсъзнателно. Решил си проблема и това, че си успял да го решиш, оттам се превръща в решение за много други хора. Защото Какой ти Най-добрият онлайн търговец няма и ти специалист. Точно така. Да. А пък аз мога и двете. Да. Нали? Мога да кажа на екипа, на техния език, какъв е моя проблем като търговец. Нали? та, е, оттам идва целият проблем. Тоест аз мога да преведа да, да, да. проблема на онлайн търговците. На не, програмен на език. Мислите, да. а, е, това е, нали? Ето, че решение. Но а, това, това е така. И ето, в дългосрочен план, и като почнахме при 5 години, тогава беше чел книгата Син Океан. Стратегията Син Океан, да. Да. И тогава говорихме с тебе, аз имах е една феноменална идея, говорихме с тебе как да реша проблема на хората, дето не го осъзнават, той проблем, че е с порното. Там говорихме с тебе, ти ме праща, аз ти давам друга идея, ти кажеш, това не става, нали? И аз си казах, няма, ще се праскам дропшипинга и каквото стане, няма проблем. Обаче, виж, ти посяга едно семе. То почна да никне. Ти се изнесе от Шумен. Минаха две години, ние пак се държим в връзка, минах още две години, аз се развивам в това, което се правя. И в един момент аз почвам да осъзнавам как в дългосрочен план това, което правя, не дава достатъчно стойност. Препродажбата е супер. Купувам за 10, давам за 20, печеля пари, живея добре, обаче искам повече. Идва момента, в който ти скажеш, а аз не мога да направя още нещо. Имам вече умения, които Малко хора могат да кажат имам ги сериозно yeah. ги имам и от друга страна имам контакт, който може да ги научи на нещо реално и ето ти нова идея как да решиш проблем нали? даже ти ми даваш две нови идеи, защото ни тръгнахме за финансова грамотност, то стане за продажби, пак то стане за адаптиран за онлайн търговците, пак на мен yeah, ми, ми до идеи е прем, да. идеята за онлайн присъствието как да науча хората, защото те наистина много хора имат бизнес и си мислят, че като качат клипче в TikTok и той е бизнес ще тръгне. Или да. като пуснат една реклама, това е съвсем друга тема. И, да. Ето това е проблема Тошка, и решението. Да. Нали, аз не казвам, че съм великият предприемач, обаче осъзнавам, че нещата стават така. Да, и вижте, много добре си го видял. И на ли, тя твоята идея като е много добра за тази академия от много до успех. И всъщност там могат много неща да се сложат. Там може много да го развием. Защото просто, когато един човек, нали, когато един специалист не, не е фокусиран върху проблемите на човека от много често тия проблеми са неосъзнати, т.е. няма готов пазар за тях, така да се изразя за тия проблеми. И съответно, нямайки готов пазар, няма и готови решения. И трябва един вид да се правят, като имаш една база клиент, нали? трябва да направиш специално решение за този клиент. Обаче, когато имаш един клиент, това не е рентабилно. Нали, смисъл, сега, ако на нали един човек съм консултант финансов и той ми каже, вижте, аз обаче съм предприемач и не мога да продавам добре, да речем. Тя да, къде да му правя нали, специално да се подготвям, да му правя обучение за търговия. Или ми каже, виж, не мога да се оправим с данъчните, или не мога да се оправим, нали, имам проблеми с държавата. Къде сега го образуваме в правото и в четовото? то просто няма лойка. Нали, това се случва. Обаче, когато човек все пак го вижда като потенциален, като осъзнава, че ако той не реши проблема на... И, и тези проблеми, нали, по някаква форма на този човек, не помогне в тази посока, той никога не стане успешен предприемач. Оттам, аз като финансов консултант, колко пари скарам от един неуспешен предприемач? <laughs> Най-вероятно, аз съм много, нали, така да се да кажем. Да. И съответно, оттам идва, че в един момент, ако човек се фокусира върху проблемите на потенциалния клиент, той няма друг избор, освен да работи с него дългосрочно. Той няма друг избор. Така е. И вече чуки бек схемите приключват точно там. И тогава вече почват да идват, как да кажа, да се надгражда бизнес, защото ти вече продаваш едно нещо, второ нещо, трето нещо, четвърто нещо, пето нещо. Това е все едно, някой ти продаде е тая маса, ще изкара някакви пари от друго да ти продаде всичко е тук в тази стая. Мебелите, книгите, оборудване, телевизора, лампите, килима, представи си, колко много повече пари ще изкара този човек от тя. И ако той разсъждава дългосрочно, най-вероятно, първо ще изкара много повече пари, второ, ти си много по-доволен, защото той разбирайки твоята дългосрочна цел, свързана да речем с да. обзавеждането, най-вероятно ще даде много правилни решения. Нали? Добре решение. Така че, нали, в контекста на заглавието на темата, че не става малко дълъг подкаста, това е основната разлика между проблемите на обикновените хора, така да кажем, и проблемите на успешните хора, според мен. Успешните хора виждат в проблема възможност и без значение дали проблема е техен или на клиента им, те се опитват да го решат. И опитвайки се да решават проблемите, те всъщност вървят нагоре. И оттам идва това, че един човек, ако иска да е успешен, просто трябва да приеме, че цял живот ще решава проблеми и тези проблеми ще стават все по-сложни и все по-сложни и все по-сложни. Просто трябва да го приеме. И тогава вече просто кара напред, мога да дига скоростта и вече да прави каквото иска. Ако не го приемем, мисля за овцата. Да. Ако го приеми, смята смятам овалката как ще каца обратно. И да, това е положението. Да, да. Става си е по-сложно наистина. Благодаря ти за невероятния подкаст. Разбрахме да се да са малко по-лимитиран формат до един час, обаче а, да. всичко до 6 часа е допустимо, още да. да кажем. Е, да, да, да. така. Надявам се, да дойдеш отново. Е, разбира се.